ще прочита от 23 глава от Евангелието от Лука, от 26 до 50 стих. И когато го поведоха, хванаха някой си Симон Киринеец, който се връщаше от нива, и сложиха на него кръста, за да го носи под Исус. И след него вървеше голямо множество от людите и от жени, които плачеха и жалееха за него. А Исус се обърна към тях и рече: дъщери Йерусалимки, не дейте плака за мене, а плачете за себе си и за чадата си, защото ето идва дни, когато ще рекат: блажени неплодните утробите, които не са раждали, и гърдите, които не са кърмили. Тогава ще почнат да казват на плените: паднете върху нас, и на хълмовете покрийте ни. Защото ако правят това с суровото дърво, какво ще стане с сухото? И с него караха и други двама, които бяха злодейци, за да ги погубят. И когато стигнаха на място, наречено Лобно, там разпнаха него и злодейците. Единият отдясно на него, а другият отляво. А Исус каза: Отче, прости им, защото не знаят какво правят. И като разделиха дрехите, му хвърлиха жребия за тях. И людите стояха да гледаха. Още и началниците го ругаеха, казвайки: друг е избавил, нека избави себе си, ако този е Божият помазаник, неговият избранник. Също и войниците му се подиграваха, като се приближаваха и му поднасяха оцет и казваха: ако си юдейският цар, избави себе си. А над него имаше и надпис: този юдейският цар. И един от увисналите на кръста злодейци го хулеше, казвайки: нали си ти помазаникът, избави себе си и нас. А другият в отговор го смъмра, като каза: и от Бога ли не се боиш, ти, който си под същото осъждение? А ние справедливо сме осъдени, защото получаваме заслуженото за това, което сме сторили, а този не е сторил нищо лошо. И каза: Господи Исусе, спомни си за мене, кога дойдеш в царството си. А Исус му рече: истина ти казвам, днес ще бъдеш с мене в рая. А вече около 6 час и тъмнина покриваше цялата земя до 9 час, когато потъмня слънцето и завесата на храма се раздра през средата, Исус извика със силен глас и рече: Отче, в Твоите ръце предавам духа си. И като рече това, издъхна. А стотникът, като видя станалото, прослави Бога, като каза: наистина този човек бе праведен, а всички множества надошли за тази гледка, като видяха какво ставаха, връщаха се, биещи се в гърдите. И всичките негови познайници и жените, които бяха дошли след него от Галилея, стояха далеч и гледаха. Амин. Това може да седне. Исус ни заповяда да помним смъртта му. Когато повярвах, имах един сън, че от небето се спуска едно дебело лъже. Аз съм се хванал на него и се люлея на това лъже. И горе над лъжето, точно над лъжето, пише с толкова големи букви: помни! Когато го разказах на брати и сестри, едни казаха: помни съботния ден. Но аз съм убеден,
че Исус иска да помним Неговата смърт. Помни, че за теб, за твоите грехове е дал скъпа цена живия Бог. Кръста на Господ Исус Христос раздели човечеството на две. Сега New Age и други лидери световни искат да обединят целия свят в едно. Няма да стане. Може да бъдат абсолютно сигурни, че няма да стане. Представители на това човечество са единият от ляво, а другият от дясно. От дясната страна са разумните грешници. От лявата са неразумните и глупави грешници. И от ляво и от десно са грешници. Само той на средата беше единствения праведник. Всичко останало е грешници. Не се заблуждавайте, някой от вас да не си помисли, че е много правен. Неразумният грешник продължи да върви в широкия път. Той се закорави до край. И мисля, че един от светиите, не се лъжа дали свети Василий Велики или свети Григорий, казват, неговото закоравяване го направи невъзможен за спасение. Невъзможен за спасение. Той беше осъден със същото. А какво направи? Продължаваше до издъхването си да хули този, който не беше сторил никакъв грех. Този човек е представител на хората, които вървят в широкия път. Ние много сме говорили за този тесен път и за тесната вратичка, за която Господ Исус Христос казва, че мнозина ще искат да влезнат и не ще смогнат. Ще искат да влезнат през тесната врата и пак не ще могат. А през широката да не говорим, че няма да могат да влезнат. Другият е представител на ония, които в последния миг на живота си стъпиха на тесния път. Какво направиха? Какво направи той? Ние справедливо сме осъдени. И тук е грешката на хиляди и милиони християни. Те не искат да признават, че те несправедливо, че те справедливо са наказани, че те справедливо са болни, че те справедливо катастрофират, че те справедливо, защото Божието Слово казва, че Божиите съдби или Божиите съдби или съдища или Божия съд е справедлив и без изключение справедлив. Е праведен и без изключение справедлив. Без изключение. Аз си знам, когато нещо се е случило с мен, когато съм си чупил главата, когато съм се препърлил, винаги знам защо е. Може да не е веднага. Ако можете, намерете си Светия Ефрем Сирим и четете там, да видите той разказва действителни случаи за хора, които постоянно говорят и казват, защо ми се случи това? А като се разгледат нещата и Господ открие, защо се разбира, че човека си е виновен. А какво правим ние специално българи? Постоянно мърмориме и негодуваме. Все някой ни е виновен. Все има някой, който е виновен. За това, че сме се блъснали или катастрофирали, за това, че сме се спанали, за каквото и да е некой друг ни е виновен. А вижте разбойника на кръста. Справедливо, справедливо сме осъдени. Защото плащаме за това, което сме извършили. За това, което сме извършили.
Това е първото условие, ако искаме да получим изцеление. Защото идват при мене хора, молим ми си за тях, не се получава изцеление. Те си научили стихове от Библията и ги цитират като лозунги и казват: Исусовите рани, аз съм изцерен. Исусовите рани, обаче не се получава изцерен. И си е болен. Постоянно говорим: Исусовите рани, аз съм изцерен. И кой излиза? Излиза, че лъже. Защо не се получава изцерен? Ама защото не си признава. Не си признава, че е болен, защото се отклонил от истината. От истините Божи. Ако искате да бъдете живи и здрави, първо трябва да изпълним петата заповед. Почитай баща си и майка си, за да ти е добре и да живееш дълго на земята. Ние не почитаме родителите, пресмиваме им се, препираме се с тях, защото знаеме повече от тях. Нали? По-учени сме и знаеме повече. Имаме интернет, може всичко да... Кликнем там и да знаем всичко. Те не знаят. Милите, нито интернет имат. И знаем повече от тях. Обаче Бог ни наблюдава. И когато се противим на баща или майка, той стои на страна. И може да си викате: в Исусовите рани аз съм изцерен, и няма да бъдете изцерени. Защото има условия, за да бъдем изцерени. Има условия. И това условие, да кажем, справедливо страдам. Справедливо страдам, защото Бог е справедлив. Този широк път, по който върви цялото човечество, според някой се нарича удоволствието. Удоволствието. Маса хора търсят в живота удоволствието. И те започват. Много често се говори за възпитанието на децата, че сега децата се възпитават по друг модел. По модела да се разкрепостят, да не се срамуват, да не се притесняват, да се разкрепостят. И вижте какво става с децата на България. Закрепостени са много жестоко. Закрепостени. Гледам ги ученици, може би 13-14 години пред училището, нарамил всеки по една бутилка бира и отидат градината и пият бира децата. Вече са вързани за бирата. А казвам на всички, научих от сестрата Минушка, лекаря и е казал, че най-опасният алкохол за човека е бирата. Защото уврежда директно мозъка на човека. И маса хора не си дават сметка. И младежите, и децата бира. Считат, че бирата е по-слаб. И вече са вързани. Други са закрепостени за цигарите. Трети закрепостени за секса или за порнографията. И така нататък оказва се, че вместо да бъдат разкрепостени, те са закрепостени. Защо? Защото са тръгнали по пътя на най-малкото съпротивление. И ако широкият път е пътя на удоволствията, тесният път е пътя на трудностите и изпитанията. Сега е модерно широкият и тесният път да ги измешат заедно. Да ги мешат заедно и да обясняват на тези, които върват в широкия път, че няма нищо страшно, не се притеснявайте и така нататък, не се притеснявайте, докато си заминат от този свят. Другия път е пътя на добродетелите. А пътя на добродетелите изисква усилия. Трябва да направиш усилия. Трябва да направиш усилие да се въздържаш от лаковията. И ако в широкия път една от съблазните е чревоугодничеството и пиянството, тесният път
Срещу него стои постът и молитвата. Искам това да ви кажа, че широкият път ни обещава много неща и те са за тази земя. Тесният път ни обещава неща, които не се виждат, които не са за тази земя. И затова много често невярващите и тия, които върват в широкия път, казват: абе, аз тук да си поживея, па не ми говори за някога и за бъдещето и за там някога си, което не знаем дали е така, дали не е така. Но тук е въпрос на вяра. Въпрос на вяра. Защо се провани този, който седеше отляво? Защото не повярва, че това е праведник. Не повярва и на думите на неговия колега. Той нищо лошо не е сторил, а е разпънат и умира като нас. Нищо лошо не е сторил. Какво направи този, който беше отдясно? Повярва. Повярва, че това е небесният цар. И затова каза: спомни си за мене, Господи Исусе, когато дойдеш в царството си, някога, когато дойдеш. И изведнъж получи спасение на душата си. Днес ще бъдеш с мен в рая. Това, което мнозина християни се старае цял живот да го получат, той го получи за един миг. Това е Божията благодат. Това представлява Божията благодат. Апостол Павел казва до римляните: където се преумножи греха, там се преумножи и благодата. За Бога, дали си много грешен или си малко грешен, ти си грешник. И ако Той иска да те спаси, ако се смириш, Той ще спаси и малкият грешник, и големия грешник. И големия грешник еднакво. И ако тук има между нас някой, който мисля, че е много голям грешник и няма право да участва в Господната трапеза, нека да знае, че Божията благодат е достатъчна за него, за да го избави от всичките му грехове. Но какво стана с това, което прочетахме? Поведоха го да бъде разпънат. Близо до плачещата стена в Йерусалим или точно срещу нея е едно място, където е написано: тук Симон Киренейца взема кръста. Тук, на това място, Симон Киренейца взема кръста на Исус, защото Исус беше паднал и не можеше да носи кръста. Множество народ и жени вървеха и плачеха след него, а той се обърна и каза: дъщери Иерусалимски, не дейте плака за мене, а за плачете за себе си и чадата си. След около по-малко от 40 години, 37 години, те щеха да плачат за чадата си, защото Йерусалим щеше да бъде сринат до основи и много народ щеше да загине и чадата им щеха да загинат, защото Йерусалим не позна времето, когато беше посетен, защото на Голгота жителите на Йерусалим крещяха: разпни го! Разпни го! И когато ги попита Пилат: те ви го пуснали? Него е ли Варава? Те избраха един престъпник. А в закона им е писало, че Господ мрази ония, които обвиняват невинен човек. Но също така мрази оня, който оправдава виновен. Нека го чуят българските съдии, които много често оправдават виновни. И те ще бъдат съдени
от съдята на съдиите, за това, че оправдават виновни и ги пускат. И ние чуваме с 20 висящи тела, 15 висящи дела. И за кого? Защо ги пускате? За да продължава. За да продължава. И какво направи израелския народ? Наруши, знаеше, че Господ мрази тие, които осъждат невинен човек, а също и той, който прибава виновен. И те направиха точно това грешен избор. Пусни ни Варава. Един убиец, един престъпник. Пусни го. А той какво да правя с Исуса, вашия цар? Разпни го. И Пилат изми ръцете си и каза, чист съм от кръвта на този праведник. Дали е чист? Едва ли е чист? Той имаше власт да го пусне. Но това стана, за да се изпълнат писанията. Кръвта му да бъде върху нас и върху чадата наши. Кръвта му да бъде върху нас и върху нашите лица. И тая кръв падна върху тях. И вие знаете, еврейския народ е дал около 20 милиона жертви през тия 2000 години. В Испания, в Вавилон, в Египет, в Франция, в Русия, за които малко знаем и в Русия колко са избити. В Германия, в концлагерите. И сега някои казват, абе, превишават ги. Превишават, ама може и да ги превишават. Наистина, айде да кажем да са 10 милиона. Малко ли са? Малко ли са? И всичко това се изпълни. И така, нека да се огледаме ние от коя страна сме. От страна на разумния, или от страна на неразумния. Кои бяха разумните домостроители? Оние, които слушат Словото и го пазят. И го изпълняват. Кои бяха неразумните? Оние, които го говорят или го слушат и не го изпълняват. Те са от неразумните. И не го изпълняват. Кои бяха мъдри и неразумни девици? Оние, които бяха готови да запалят светилниците си и бяха напълнили резервуарите с достатъчно масло. Какво правим ние сега? Пълним ли резервуарите? С какво пълним резервуара на нашите светилници? С филми. Сериали, като говоря за вас, отнася се и за мен. От време на време гледам един сериал там, казва се какъв век беше, някакъв великолепен век. И легам да спи и спъя в главата ми героите. Той казал така, он е направил урова, тая пък лисица, тая жена царица е толкова коварна, хитра. Какво правим? Пълним е светилниците си с въздух под налягат. Какво трябва да правим? Говориме, повтаряме, говориме, повтаряме и не го правим. Трябва да имаме навик. Навик. Като станем сутрин, навик да се молиме. Добре е да се молиме. Няколко пъти ви го казвам по откровение. Да имаме християните полунощница, така наречената полунощница. Да ставаме сутрин рано и да се молиме за себе си, за роднини, за дома си, за когото ни подкани Господ и ни кара да се молим. И ни кара да се молиме. Трябва да имаме навика да отворим Библията и да четем Словото Божие през деня. Да четеме и като четеме върху това да разсъждава. Говоря ви за себе си. Ето казах ви, като гледам филма, лягам и мисля за героите, какво са направи, той защо направи така, защо направи.
Ако си прочета една или две глави от Библията, мисля за това, което е казано тук в Библията. И тогава ние установяваме връзка с Бога и ставаме религиозни. Нали? Сега е модерно да се подиграват по евангелските църкви с хората, че са религиозни. А вие запомнете, че религиозен е човека, който има директна връзка с Бога. Той е религиозен. Много хора считат, че религиозни хора са тия, които палят свещи, или правят 20 поклона, или казват някои изучени молитви. Не, това не са религиозни хора. Макар, че между тях може да има много религиозни. Религиозен е човека, който има връзка директна с Бога. Това е религиозно. Така думата религия означава обратна връзка с Бога. Това е точният превод на думата религиозен. А масово се говори по евангелските църкви, че религиозните хора не са вярващи. А кои са вярващи? Тия, дето нямат връзка с Бога. А имат връзка с някой ветрогон, който говори фърчащи работи, които не са в Библия. Слушах, една сестра ми се обажда и казва, тук говори един професор по телевизията, казва за българите, че сме велика нация. От България се е появило богомилството и се е разпространило в Испания, в Италия, в Франция. И само че там се казвали албигойци и катари, не знам още какви. Така че българите сме голема работа. Какво сме разпространили по Европа и даже в Америка? Една духовна отрова. Една духовна отрова. И тая сестра ми казва, абе ти много ли си сигурен, вика, че е точно така, както ти го казваш, нали, че ама сигурен съм, бе, или вярваме на това слово, или вярваме на тия фалшиви професори, които лъжат народа. Сигурен съм. Какво учат богомили, албигойци и катари? Учат, че невидимия свят, ангелите, архангелите са създадени от Бог. А видимия, земята, планета и слънце са създадени от дявола. Животните, хората и така нататък. Така ли? Ами не е така. Некои се сърдат тук, че на всяко събрание ние казваме в молитвата символа на вярата. Как започва този символ? В кого вярваме? Един Бог, Отец, Вседържител. По-натам. Творец на какво? Творец на всичко видимо и невидимо. Мили сестрички, какво вярвате и ми се обаждате? Ами може дявола да е сътворил земята, дявола да... Ма как се може, бе, нали? Това го повтаряме на всяка служба. Не може. Защо? Защото така е писано Божието Слово. Той е Твореца на всичко видимо и невидимо. И така ние се отклоняваме наляво и надесно и после казваме, оле-ле, вече имаме проблеми. Сега некои сестри се оплакаха, че ходят при някакви някакви тайки, а такива какви беха. Корейки и индийки, и след като отиват там при тех и проповядват, какво им проповядват, не знам, но след това се чувстват натоварени. След това, че се чувстват натоварени. Какво правиме, когато ходиме тук и там? Ами, търсиме при продавачите да си купиме масло. Ама това масло е фалшиво. Много често е фалшиво. Защото те имат влияние от източните религии. Вие знаете сигурно, имате четвърто измерение на пастир Чо, чудесна книга за съживлението, но и той, човека, се отвлича там по внушенията и самовнушенията. Нали? Напиши си един списък
за съпруга ти да бъде висок, с черни очи, с сиви руси коси или нещо друго, висок, строен, еди какъв си, богат или беден, и Бог ще ти го сервира точно такъв. Ами няма да стане. И маса хора казват, ето написах, бехме с брат Тимчо при едно обче в Пиримирци, написал на стената цел списък. В името на Исус аз съм здрав, в името на Исус аз съм богат, в името на Исус аз ще се оженя за такава жена, аз ще еди какво ще направя. И викам от този целият списък едно изпълнил. Не, нищо не се е изпълнил. И болен съм, и няма да стане. Не може ти да кажеш, а Бог ще каже. Бог ще каже какво ще бъде с теб. И трябва да се помолиш в името на Исус да бъде здрав, а не да правиш декларации. Както се правят тия декларации, какво правим? Перчиме се. Гордееме се, не се смиряваме. И какво се получава? Бог се противи на горделивите. И се получава обратния резултат. И затова някой брата ми казва, абе брат Петре, за неверващите хора, като се молиме, получава се бързо и царени. За верващите не се получава. Каква е причината? Причината е много проста. Неверващите, като закъсат, се смиряват. Верващите се надигат и почват да обясняват, че те не са виновни. А Господ знае, че лъжат. И няма да ги цари, докато кажат, че не са виновни. Че не са виновни. Ето аз съм ви казал това при, повтарам го за ние, които не са чули, за тия сестри от Кюстендил и този брат да чуят. Аз не можех да проста на един човек, че ми удари един пестник, тук ми изби зъби. Извика ме и каза, ти защо си бил мой Иван, бе? Твой Иван не съм го докоснал. Пълва един песник и аз казвам, Господи, не вини се. И дълго време не може да му проста. Но по едно време Господ накрая ме попита, ти бил ли си други деца? Бил съм ги. Бащите им биха ли те? Не са. Е, на Иван баща му те наби заради тях. Не може. Не може да кажеш абсолютно невинен съм. Ако си абсолютно невинен, ще отлетиш като едно. Земята не може да те задържи, ако си абсолютно невинен. А затова дойде Исус за нас грешните. За да може ние, като вкусиме от Неговото тяло и от Неговата кръв, да станеме Негови съпричастници, да станеме Негови братя, Негови сестри и да бъдеме там, където е Той, за да гледаме Неговата слава. За да гледаме Неговата слава. Това иска Той от нас. Това ни желае, да гледаме Неговата слава. И затова, ако некъде кривнеме и Той ни плесне малко, трябва да му бъдем благодарни. Или ако заспиме и той ни раздруса да се събуди, пак трябва да му бъдем благодарни. Защото ще дойде време, когато ще разбереме, че всичко това е от Него, за да може да бъдем и при Него. Това е Неговата воля. Всички, които повярват в Него, да бъдат при Него. Неговата воля е да спаси цялото човечество, но за съжаление, както неразумният разбойник, така има милиони хора, които не искат да дойдат при него и така правят себе си негодни за спасение. Защото ако човек не дойде при Исус, не го потърси и реши, че няма нужда от спасител, такъв човек е негоден за спасение. Аз съм ви казал този пример много пъти. Бехме в Церово при бившия министър-председател Петър Младенов и пастира го попита, искаш ли да се молим за твоето изцеление? Исус беше дошъл в дома му. А той отговорил, не, аз съм атеист. Петър Младенов
не беше годен за спасение. И сега, ако некои... Аз вярвам, че ние можем да се молим за покойниците, как го вярвам, ако некои е съгрешил против мене нещо и аз му казвам, Господи, аз му прощавам и ти му прости, и Господ ще му прости. Но аз не мога да се моля за Петър Младенов. Защо? Защото е негоден за спасение. И всички такива, при които умират и те им казват, абе, извикай, ето разбойника на кръста, последния момент каза, Господи, спаси, спомни си за мене, кога дойдеш в царството си. Господи Исусе, помилуй. И човекът остане твърд до края на живота си, непоколебим, упорит. Какъв човек е негоден за спасение? Господ, какво направи с него? Каза ли му? Пазари ли се с него? Абе, човече, повярвай ме, не се бой, ще ти спаса, не дей. Изобщо не му обърна внимание. Така ще се случи и с нас, ако ние забравяме да извикаме, помилвай ни, Господи. Нека да бъдем от тия, които ще си спомнят до края на живота си за Христовата смърт и да знаят, че и в последния си миг, ако извикат към нашия Господ и Спасител, Той е готов да им помогне и да ги спаси. Аз съм свидетел на няколко души, трима или четирима, преди да умрат, те не можаха да повярват. Пастири, които не можаха да повярват, че Господ им е простил греха. Не. Брат Димитър, бехме в Банско и ние се молихме там за един пастир и той, ние му говориме, че в последно време, ако извикаш Господ, ще ти спаси, той, не, не, аз няма да бъда спасен. Защо? Защото мисли, че е голем грешник. Мисли, че е извършил големи престъпления. Е, разбойника на кръста по-малък ли беше? Ако тук има некой, който мисли, че е много грешник и няма да бъде спасен, защо той грешник? Разбойника на кръста, по-малък грешник ли беше? По-малък. И още двама пастири. Не, не, аз няма да влезна в небесното царство. Панчо е забрал, но бех в неговия дом, когато той му говореше и Панчо му вика, ма писано е тук. Не, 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 то се отнася за невярващите. Не, не, не. Абе и за тебе се отнася, бе, човече. И за тебе се отнася. Господи Исусе Христе, спомни си за мене, като дойдеш в Твоето царство. Спомни си за мене. И Господ е готов да си спомни. Обаче иска да каже. Виновен съм. Да кажем, виновни съм. Има ли между нас някой, който е невинен? Има ли някой да има невинен? И така, Исус беше на кръста и всички го хулеха. Хулеха го вместо... Аз съм свидетел на такива богохулници, които ги нема вече между живите, защото напсуваха Бога, напсуваха Исус и си замина. Свидетел съм и на едно момче от Ровите, което в Орландовци, което в пияно състояние беше напсувал Исус, и беше обладан от бесове и Господ го развърза и го освободи. Въпреки, че беше напсувал Исус, беше го похудил, без да знае какво говори пиянот. Господ се смири над него. И войниците го хулеха, и началниците го хулеха, и сега има и началници, и войници, които се присмиват на Исус, хулят го и не си дават сметка, че след всички тия хули ще станат негодни за спасение. Негодни за спасение. Защото ще стигнат до една хула, за която Господ Исус Христос казва, няма да им се прости ни на този, ни на онзи свят. И това е хулата против Святия Дух. Хулата против Святия Дух. Аз видях такъв човек, който плачеше
умирайки, но Господ ми каза, няма да бъде, няма да бъде и царет, защото пияно състояние похули Святия Дух. Ето тук на място на брат Димитър седна един младеж от Елин Пелин. Ние се помолихме за него, той започна да реве като лъв, да хърка, да ръмжи. Но брат Иван каза, няма да бъде освободен, защото е похулил Святия Дух. Затова въздържите се от хули по адрес на когото и да е. Въздържите се от хули. Не е наша работа да хулиме, да съдим, да обвиняваме. Има си съдя на небесата, който ще съди Вселената. Исус извика със силен глас и рече, Отче, в Твоите ръце предавам духа си. И като рече това, издъхна. Истотникът, като вяда станалото, прослави Бога, като каза, наистина този човек бе праведен. И всичките множества, и тия, които беха надошли, и които го хулиха и викаха, се връщаха биещи се в гърдите. Биейки се в гърдите, защото някои от тях разбраха какво се стори. Ако си се присмивал, ако си хулил Бога или Господ Исус Христос, или си станал причастник, съпричастник с хулители и богохулници, сега е време да, кажеш, Господи, съжалявам, прости ми, не съм знаел какво върша, не съм знаел какво говоря. Но това се отнася и по адрес на Исус Христовата майка. Много евангелисти не знаят какво говорят по адрес на Исусовата майка. Аз сънувах, че Господ Исус Христос ми казва, когато хулят вашата майка, вие скачате да се биете. А когато хулят моята майка, мълчите. Кажете една дума за нейна защита и ще видите какво ще им се случи на богохулите. Кажете една дума за нейна защита. Тя не е спасителка. Да, не, ама е родила спасител. Ама е родила спасител. За съжаление, ето, бехме в Стара Загора по-виналата неделя, да, неделя. 14 часа сме говорили. 14 часа. И когато им заговорих и за нея, и за братята на Исус, и така, съпротива. Съпротива, страшна съпротива. Ма ние не може да я почитаме. Можем ли да я почитаме? И цитирам Йоанна, 12 глава, 26 стих. Исус казва, а който ми служи, отец ми ще го почете. Скъпи брати и сестри, кой от вас е служил повече на Исус от майка? Кой? Кой бе братко? Ти ли, пастира или ти, дякона? Повече ли сте служили от майка му, която го е носила 9 месеца в утробата, която го е хранила, която се е грижила за него, която стоя до край с него, до край и на Голгота. За съжаление, тая глупост се разпространява и с евангелския свят. Католиците и православните нямат проблеми с уважаването и почитането на Христовата майка. Трябва да ви кажа, че и големите реформатори на евангелския свят, Мартин Лутер, Цвингли, и кой беше още? Калвин. Нямат проблем с почитането на Христовата майка. Те нямат проблем.
Те говорят в проповедите си, живете, прочитете и четете проповеди на Мартин Лютер, ще видите какво говори за майката на Исус. Какво говори за нея. А днешни християни, защо? Защото са се възгордяли, защото искат да се сравняват с нея. Но не може да се сравните, защото единствената жена, която е живяла на тая планета и от всички жени, които ще живеят, тая Господ я избрал в нейната утроба да се роди неговия син. Тя е. Нема друга. Нема друга, разберете го. Защото без да се усетите ви хваща такъв горделив дух, че вие сте като нея. Ма не сте като нея. Не сте. Има голяма разлика между нея и между вас. Каквато е разликата между разумния и неразумния разбойник, да не кажа голяма дума. Затова увлекох ли мене си, да? 3,5. Аз ви обещах, че за да се смириме и да почитаме апостолите и Исусовата майка и някои свети, на всяко събрание ще прочитаме за живота късо, може би от 10 минути за живота на някои от апостолите. Защото ние знаем само това, което се намира в Божието Слово в Евангелие. Но техният живот не е само това. Ние говорихме вече за апостол Андрей и малцина знаят, че той е минал по нашите земи тук по Черноморието, в Украина, в Русия, в степите на Русия, в Армения, Грузия и от другата страна на Черноморе, днешна Турция, Понт и така нататък. Той, апостол Андрей, е разпространил Евангелието по тия земи и е бил разпънат като своя Господ и когато са се опитали да го спасат, християните той издъхнал при свалянето от кръста. Такъв е живота на апостолите. Не е проспериращ. Апостол Андрей, апостол Петър не са били олигархи и милиардери. И така стигнахме до апостол Филип, затова ще го нема да ви говоря, а ще го прочета от житията на светиите. Искам да ви кажа, че някои евангелисти отвърлят тази книга, но когато аз повярвах или преди точно да се покая, сънувах сън, че чувам глас от небето, който ми казва, иди при баба ти, тя има 2 свещени книги и кажи да ги даде на теб, защото крадци ще дойдат и ще ги откраднат. И аз отидах на другия ден при баба ми и казвам, баба, имаш ли някакви свещени книги? А тя казва, мамичката, няма да пропадне словото му, защото нейният син беше комунист и Войчо ми, и тя беше притеснена, че тия книги ще бъдат унищожени. Но той не ми ги даде. Каза, това е семейна реликва. Опитах баба ми, кои са тия 2 книги? И тя ми отговори, Библията и житията на светиите. Затова ви съветвам. Четете житията на светиите и се сравнявайте с тях, за да видите колко сме далече от тяхното смирение. И помнете това. Обаждат ми се главно сестри. Защо Бог не ме царя? Защо Бог не? Абе, не можеш да заповядаш на Бога да ти царя. Трябва да се смириш, бе, сестричко. Аз съм смирен. Ама това ти говорене показва, че не си смирен. Това твое парадиране говори, че не си смирен. И това не се получава. Съгласни ли сте или не сте съгласни? Да продължавам. Аз мисля, че ще бъде от полза за нас, за да не се превъзнасяме, защото най-добрата, според мен, добродетел, която Бог почита в човека е смирение. Е смирени. А когато четеме за тия хора, ще разбереме,
ще разбереме, че тия хора са били смирени. Е, малко апостол Петър се изхвърляше така, нали, но после се смири. Нали, и на смърт ще отида с тебе, и в таблици ще отида ти ли. Три пъти ще се отречеш от мен. И когато се отрече, разбра каква му е силата, защото такава е и нашата сила. Това е силата на плътта. Това е плътта. Тя е немощна и ако Господ не ни даде сила, за никъде сме. Опреди това, понеже брат Панчо ме попита, може ли един християнин да се разведе, ако не може да живее добре с другия. И тук едно нещо, моята племеница си е пазила в нейното портмоне, сестра ми го е намерила. Тя живееше с съпруг, който не беше вярваш, постоянно пиеше и много хора я съветваха, раздели се с него, докога ще го търпиш. И ето тук тя е написала нещо. Ако един от двамата съпрузи живеят духовно, духовен живот, тогава и да има право, всъщност няма право. Защото като духовен човек трябва да приема по духовен начин една несправедливост. Да постъпва във всичко по божествената справедливост. Да гледа да угоди на другия. Защото ако една слаба душа се греши, има някакво оправдание. Другият обаче, който е в по-добро духовно състояние, а не показва разбиране, греши много повече. Когато и духовните хора постъпват по светски, според светската човешка правда, какво остава за другите? Затова непрекъснато да ходят по затова и непрекъснато ходят по светските съдилища и се измъчват. Отговор, може ли духовният християнин да напусне жена си? Има право, но в действителност няма право. Това е отговор. Ако е духовен, светият апостол Филип бил родом от Витсаида, откъдето били и апостолите Петър и Андрей. Спасителят, като го видял, заповядвал му да върви след него. Филип съобщил на приятели си. Тук искам да допълна. Филип и Андрей попитаха Исус, къде живееш? А той им каза, дойдете и вижте. И престояха с него един цял ден. Разбраха кой е Исус и тогава Филип съобщава на приятели си Натанаил, че е намерил Месия. Намерихме Исуса, сина Йосифов от Назарет, за когото писа Моисей в закона и говориха пророци. Назарет бил презиран от юдеите, понеже в него живеели много езичници, а Натанаил отговорил на Филип, от Назарет може ли да излезе нещо добро? Дойди и виж, възразил му Филип. Натанаил, като видял Спасителя и бидейки поразен от божественото му всезнание, извикал, Рави, учителю, ти си Божий син, ти си царят Израил. Пак се допълна, какво направи? Исус само му каза, видяхте подсмоковница. Какво е правил подсмоковница, той си знае. Предполага се, че се е молил. И Бог го е видял и чул. Филип тръгнал под Христа и бил свидетел на много негови чудеса. Името на той апостол се споменава в евангелския разказ за насищането на 5000 души с 5 хляба и 2 риби. Йоанна 6:7. След тайната вечера, когато Исус в беседа с учениците си ги съветва укрепват във вярата, Филип казал, Господи, покажи ни отца и стига ни.
Толкова време съм с вас и не си ли ми ви дал Филипе, отговорил Спасителят, който ви дал мене, ви дава Отца. И как ти казваш, покажи ни Отца? С тия думи светите отци опровергават лъжеучението на Ари, който не признавал божественото естество на Исуса Христа и единосъщието му с Бога Отца. А и днешните еретици, които имат, казват Бог Отец и Исус, няма трима богове. След слизане на Святия Дух върху апостолите, Филип проповядвал Евангелието отначало в Самария, където чрез името Божие били извършени много чудеса, Деяния 8 глава. И в Юдея, където кръстил вельможа на етиопската царица Кападокия. И след това в Гърция. Неговите чудеса и учението му привличали множество хора, които, оставяйки своите идоли, се обръщали към Бога. В Библията пише, че ангел Господен го взе, след като беше кръстен етиопския скопец, и го отнесе в Азот. Разстоянието от мястото, където е покръстен етиопския скопец, до Азот е около 100 км. Господ го е взел и го е пренесъл. Аз съм бил пренасан на 3 или 4 метра. Но дали си на 3 метра или на 100 метра, за Бога какво значение? Затова е свидетел Янко Вирчев. Вървехме с него, отивахме от тях и изведнъж ме грабна една сила и ми изнесе на 4-5 метра пред него и точно където бех аз падна една покрива конструкция, щеше да ме смаже, ако аз бех останал на това място. И като отидахме от тях, той каза на майка си: майко, Господ гръбна брат Петър и го изфърли на 3 метра, а където падна тая конструкция, удари Янко по рамото и му разреза тук рамото. И така апостол Филип се озовава в Гърция. Между другото, искам да ви кажа, че дали е Гърция или може би остров Кипър, който е само на 70 км от границата с Израел. Неговите чудеса и така, хора, оставяйки идолите си. Като видели това юдеите, които се намирали в Гърция, писали в Йерусалим до първосвещеници: някакъв си човек дошъл от вас, проповядва тук разпнатия Христа, изцерява болни, възкресява мъртви, и вече мнозина повярваха в неговите думи. От Йерусалим изпратили един началник да разследва случай. Той повикал Филипа на съд и в гнева си му каза: не беше ли достатъчно това, че ти прелъсти прости и неучени люди в Галилея и Самария, а още си дошъл при мъдрите елени да проповядва своето лъжливо учение? Нали и самият твой учител Исус пострада за своите лъжливи думи? Той бе разпнат на кръста и умра, а вие, като откраднахте от гроба тялото му, проповядвате, че уж бил възкръснат. Като чул това, стоящият тук народ взел да иска смъртно наказание на Филип. Апостолът смело казал на началник: защо сърцето ти се е ожесточило и не иска да познае истина? Нали вие сами запечатахте гроба и поставихте на него стража? И когато Господ възкръсна, нали вие подкупите стражата да каже, че уж учениците нощем откраднали тялото му? Печатът на гроба свидетелствува за истината на Христовото възкресение и ще ви изобличи в деня на отмъщение. Началникът яростно се спукнал срещу Филип, но веднага ослепял. Също такова наказание постигнал и другите, които искали смъртта на Филип като на вълшебник. Тогава само те познали
силата Христова. Филип, като се помолил за тях, върнал зрението на ослепените и всички приели кръщени, освен юдейски началник, който бил наказан със смърт за своето жестоко сърдечие. Така ли ще направим и ние? Ако идва срещу некои нас, срещу нас и се противи и ни заплашва и ослепе, ние какво ще направим? Така му се пада. Или ще се помолим за него, Господи, върни му зрение. Върни му зрение. Филип, след като поживял известно време с повярвалите им поставил епископи, напуснал Гърция и отишъл да проповядва в други страни. Своята благост Филип проповядвал в Арабия, в Етиопия и навсякъде обърнал много езичници към Христа. Отправяйки се на кораб в град Азот, веднъж нощем той бил застигнат от страшна буря, но по неговата молитва веднага на небето се явил сияещ кръст, който озарил нощната тъмнина и бурята внезапно утихнал. В Азот Филип, чрез Божията сила, и царил една девица и успешно проповядвал Евангелието. В град Иеропол, Иерапол, народът като чул, че Филип проповядва ново учение, искали да го убият с камъни, но един старец на име Ир удържал съгражданите си, като им казал: и слушайте го първо, и ако се окаже, че учението му е лъждиво, ще го убием. След това е взел Филип от дома си и скоро, като се убедил, че учението му истинско, повярва в Господа с цялото си семейство. Останалите жители и началниците на града още дълго упорствали в неверието. Те повикали Филип в съда и искали да го погубят, но чудесата, извършени от светия апостол, който пред целия народ възкресил един мъртвец, най-после убедили езичниците и мнозини от тях приели свето кръщение. Филип обиколил много области в Мала Азия, смело проповядвал Словото Божие, като понасял търпеливо гонение и страдание. Придружавал го сестра му, девойката Мариамна. Тук по Божия повеля си присъединил към тях и светия апостол Вартоломей. Те срещнали Йоан Богослов, който също проповядвал в Мала Азия, с него заедно дошли в другия Иеропол, фригийски. Там Йоан ги оставил и отишъл по-нататък. Град Иеропол бил пълен с идоли и идолски капища. Там между другите имало едно капище, в което се покланали на змия Ехидня. Тая година местните жители смятали за някакво божество многобройни жреци и служили суеверни жители и принасяли дарове и жертви. Апостолите изобличили лъжата и суетата на това поклонение и погубили Ехиднята, а храмът и опустял, понеже множество езичници повярвали в Господ. Между последните се намирал един известен в града човек на име Стахи, който вече 40 години бил слаб. Светите апостоли му възвърнали зрението и благородният Стахи, като повярвал и приел свето кръщение, помолил и склонил апостолите да живеят в неговата къща. Тук се събирали всички, които желали да чуят спасителното учение, донасали болните апостолите ги царявали и обръщали към Бога. Така те и царили между другите жената на началника на града, който също повярвал, която също повярвал. Съобщили на началника, че жена му е приела новото учение, което проповядват чужденците, които живеят у Стахи. Началникът в припадък от гняв заповядал веднага да хванат проповедниците Христово. Убили Филип, Вартоломей и Мариамна.
били ги, влачили ги по улиците и най-после ги затворили в тъмница. След няколко дни ги извели на съд. Събрал се много народ. Дошли жреци, на идолските жреци, които силно негодували против апостолите и се старали все повече и повече да отбудят против тях гнева на началник. Отмъсти за нашите богове, казвали му те, откакто тия люди влязоха в града ни, нашите храмове опустяха и народът престана да принася на боговете подобаващите им се жертви. Смъртно накажи тия магиосници. Тогава началникът осъдил апостолите на кръстна смърт. Филип бил разсмът с главата надолу, като окачени кръста на високо дърво срещу капището на ехидната и хвърлени върху него камен. Вартоломей бил разсмът при стената на същия храм. Но внезапно се явило страшно земетресение. Развълнуваният народ започнал да проси молитвите на светите апостоли и се спуснали да ги снемат от кръстовете. Свети Вартоломей, който бил още жив, пристъпили към Филип, но той вече бил предал Богу дух. Праведните негови думи били молитва за мъчителите му. Вартоломей е с чест погребал тялото. Много жители на Иеропол приели кръщението. Вартоломей и Марианна ги укрепали във вярата и учили на Словото Божие. След това свети Вартоломей им поставил за епископ благочестивия старец Стахи. Впоследствие Вартоломей отишъл в Армения, където приел кръстна смърт, а Марианна, чиято памет се празнува на 17 февруари, отишла в Ликаония. Там тя обърнала мнозина към Христа и умрала в дълбока старост. Амин. Съжалявате ли, че го прочета? Да имаме представа какво се е случило с апостолите. Както виждате, нито апостол Вартоломей, нито апостол Филип, нито апостол Йоан са станали благодействащи, проспериращи богаташи. Така ние сега ще се молим. Ако има въпроси върху прочетеното, имате думата и се притеснявайте, затова събираме да се молиме, да споделяме, ако нещо не сте съгласни също, кажете тук и тук не сме съгласни с теб, защото така пише Божието Слово. Това не е така. Има ли? Ако има някой, който иска да прослави Бога, защото за това се събираме, кажи сестра. Слава на Бога. Друг? Няма. Сестра Крушка. Ами аз искам да прославя Бога. В неделя отивах на църква на Барсо Киро и минавах през градинката по край фонтана и както си ходих, срещу мен тръгна някакъв мъж. Както седеше на пейката и скочи и така на върху мен. Обаче аз непрекъснато се молех на език тогава и въобще и не чух какво каза. Каза нещо и аз казах, започнах да говоря на език на висок глас. И той се обърна и си седна там и не ме е допусна. И те нападна. Не ме нападна. Слава на Бога. Слава на Бога. Ами във всички тия моменти викайте, Господи, и ще видите резултати. А, сестра Фиданка, заповядай. Миналия път, когато избрахме тук с една група Костендила, малко по-силно. Молихме се за сина ми. Той имаше такава избрачна връзка. Не
значи Бог ни предупреди чрез едно слово, което го сподели с вас, мисля, първо словам си четвърта глава, че трябва да си намери жена в святост. Я предупредих и му казах словото, защото ме пита кога ще се ожена, защото вече напредна възраст е 35 години, но няма тревога възраст, когато Бог му определи съпруга и се моли. И той не послуша съвета ми и реши да напусне Германия и пожертва всичко. Остави работа, кола беше взел, всичко остави заради момиче. Обаче тогава, когато идвахме да се молим за него, брат Колишка каза, че не може да се помаже дрехата, защото той и живее с нея. Пак ще се върне в греха. Тогава не се молихме за него и след една седмица, мисля, след нашата молитва, той се прибра в къщи и благодаря на Господ, че сега търси работа и на път е да получи работа в София. Така че получаваме сериозни уроци и децата, и родителите. Бог е справедлив. Благодаря. Когато преди да бъдеш освободена, само това те питам, на колко килограма беше ти? Колко? Около 40 килограма носех на сина ми такова връхна дрешка, защото аз другите дрехи ми бяха по-големи и нямаше какво да нося. При вас, когато дойдоха в младост да се молите за мене, аз бях с едни дрешки с едно панталонче с коланче превързано. Ма горе-долу колко килограма беше? 40. 40. Да. Виждате ли? Ето това прави го. Затова ви накарах преди две седмици да видите Юлия, тук беше кожа и кости. Ето късена. Я накарах да си махне кожа и кости. Не иска да яде и само какво беше? Кефир. Сега оставила кефира и започнала да яде, лека по лека се оправи. Нямам нищо против кефира, обаче не може да се оставите само на кефир. Или само на кисело млеко. Организъмът има нужда от всички елементи, от всички клетките имат нужда, не може само с кефир да се живее. Може, ако искате да постите повече, постете това, няма нищо лошо. Добре, се молим за твоя син, да даде Господ пълна победа. Ама това е масово явление, ще се молим и за твоя брат. Защото той е дошъл за молитва. Тъй има скоро повярва, но има неща, които го притесняват. Има страх, като че те Словото Божие казва, не мога да го запомня. Има неща, като глас е чувал. Ами вижте сега, ще се молим за тия синове, дъщери. Това е страшна работа, ама това е широкия път. Широкия път е това. Живеят на, как беше? Семейни начало. Семейни начало. От това се е блуд. Няма какво да се заблуждава. Искам да ви кажа, че една сестра ми се обади скоро. Сега има такива, как се казват, прегледи периодични за сестрите, за жените по принцип. И когато отива на гинеколог, тя казва, докторе, внимавай, аз съм девствена. Знаете ли какво отговаря доктор? Суеверия, суеверия, глупости, за какво ти е това девство? Можем и да се обзавеждаме, че този доктор ходи в широкия път, а тая сестра е приела тесния път. Съдния ден ще се разбере разликата между него и нея, ако тя стои до край. Ако тя стои до край. Но това е положението, брати и сестри, това си е живо блудство. Това е. И сега, сега има, са се появили свещеници, пастири, които казват, че
Венчавката е започнала от 18 век. От 17 век и до тогава не е имало венчавки. И тогава хората се съберат, двамата решават да живеят и край. И това е. Така ли? Какво казва Исус на самарянката? Доведи мъжа си. Няма мъж. Право казва, че нямаш мъж. Защото петима мъже си водил и тоя, дето сега го водиш и мисли, че ти е мъж, не ти е мъж. Това са думи Исус. Не ти е мъж. Това е истина. Не ти е мъж. Не е от 18 век, а е много преди 18 век. Ами, какво да правим? Ще се молим. И така е, масово явление на сестра ми и на внук, и той живее така. Еми, какво значение има? Ами, има значение, разбира се, има значение, има благословение, разберете го. Има благословение за децата, иначе децата, казва апостол Павел, какви ще бъдат? Нечисти. Децата, родени от такива бракове, са нечисти пред Бога. Разберете го. Така, ще се молим, тук има бележки. Какво правим ние или нашите близки роднини? Всеки си отговаря, но когато ни питате, ние трябва да говорим истината. Не можем да се съобразяваме с хората и да казваме и това ми, и онова ми. Защо така, защо иначе, защото сега времената са такива. Нема такива инакви. Времената са всички. Те са все еднакви. А, кажи, Стародър. Най-напред искам да предам благодарностите на сестра Елка. Тя беше тук в събота, вас веням. Да. Тя благодари от сърце на вас, че сте разрешили при особени обстоятелства, при трагични случаи, както беше и нейния, да се съберат пари. И тогава събрахме една скромна сума. Тя каза, че са 40 лева, благодари на цяла, 140, да. Благодари на цялата църква, тези, които са дали своята лепта, за да ви помогнат в този многотруден момент. Искам да благодаря за моята внучка. Тя в момента сега пътува, връщат се от лагер. Отидоха там някъде далеч, близо до границата с Австрия. Дълго време са пътували, пристигнали са живи и здрави, но там изглежда, че е стояла повече във водата и се обажда на майка си, гърло я боли, носа я е запушен, не може да говори, ушите я болят, глава я боли. Тичала там някаква госпожа и лекарства да взима, обаче тя като се обади, ние с сестра, с една сестра сме се разбрали, винаги в молитва на съгласие. Проблеми от нейното семейство, от моето семейство, Бог да го господи за обилното семейството. Седнахме молитва на съгласие. И много бързо Бог даде победа. Изцерия. Може би падне или там някъде и всичко премина. Искам да благодаря и за друго, че опази и сина ми, и снаха ми, и внучето бяха на почивка. Върнаха се и те, Бог ги опази живи и здрави. Да им благодаря и за себе си, че след вашата молитва така вече имам сън, започна и да спа, докато преди никак нямах сън. Вярвам, че и другите неща ще се подредат. Благодаря на Господа за всичко, че ми помага, че ми пази, че ти здрави, всичко е в неговата ръка. Слава Богу. Ай, и нещо друго. За една моя много близка, много близко семейство, мъжа е така много избухлив. И казва на всяка дума, втора дума, той няма да ти обясни спокойно и тихичко, крещи, крещи и децата вече получават от него и два дни, няма да получат стрес. И тя удря колата и е отраскала малко и вече трепери. Страхува се много, кой знае как ще крещи. Обаче ние преди това бяхме започнали пак с една сестра молитва на съгласие, Бог да го смирява, да е тих и кротък да го направи. Амин. И като прибирам се вкъщи и му казвам... Промени. Благодаря на Господа, слава на имена им, че Бог работи. Чудесен и прекрасен е вашия Господ. Разбира се, Господ променя и сърца, и вътре.
Моля ви да се помолим за синовете ми, внуците ми, снахите ми, за силна вяра, спасително покаяние за внука ми Петър, за нова работа и за сираците Марина и Пламен и за благословението на всички. Благодаря ви, сестра, в Господа. Амин. Брати и сестри, да се помолим за брат Сашо, за съпруга, за неговото семейство, за племеницата му Мария, Бог да й даде ум и разум, как да постъпи. Благодаря, сестра, в Господа. Тя майче заминава за Холандия или заминала. Господ да я вразумява там, да се пази, да не попадне в обкръжение на нечестиви човеци. Не знам доколко е вярваща, но когато пътувате или ходите, или където и да отидете, помнете първи псалом. Първият псалом го помнете винаги. Мили Боже, благодаря ти, че ме подкрепяш в болест и немощ. Благодаря ти, че благославяш моето семейство. Моля те, помагай ни да се утвърждаваме в християнската вяра и добродетел. Ти си нашият Господ и искаме да ти се покоряваме. Ти си нашият Бог и ние те молим, прости ни и ни дарувай твоята милост. Алилуя, амин, сестра в Господ. Искаме да ти се покоряваме. Само да не е само на думи, а и на дел. Брате и сестри в Господа, да се помолиме за физическото и духовно изцеление, сестра в Господа. Господ чува. Призовах Господа в ден на напад си, Той ме избави и сега прославям Неговото име, брат Гердин. Слава на Бога! Знаете, че често се молехме за брат Гердин. Да се помолим за изцелението на Лъчо, чупена ключица на рамото. Бог да му помогне, амин, сестра в Господа. Да се помолим за християните Лъчезар, Таня и дъщеря и Мариела, Господ да ги благослови и пази. Сестра Цветанка, Господи, моля те, помогни на бедната Дарина, 56 годишна, има силни и постоянни болки около лявото око, предстои биопсия и операция в Пирогов, милост Господи, амин. Брате и сестри, да се помолиме на нашия Господ Исус Христос за спокойствие, здраве на сестра Елка, не може да пази равновесие, и за 6-месечната и внучка Елиса Вета, да бъде здрава, милостивият наш Господ да им помага в трудностите, сестра в Господа. Брати и сестри, моля ви да се помолиме на Господ за Николай. Направиха му снимка, излезе синузит и казват, че трябвало пункция. Аз искам Господ да каже какво трябва и за подходяща съпруга. Амин. И моя тетер. За сестра Таня от Пазарджик. Тя е получила инсулт с парализа на лявата ръка и левия крак. И я посетихме. И тя се обади по телефона, че след като сме я посетили, за първи път е спала без приспивателни и много силната болка
в лявото, в дясното рамо изчезна. Сестра Тинка от Стара Загора с глухота в едното ухо и с висок холестерол. Невена, пълна от шизофрения, Николай за освещение и изкушение. Кристинка, 4-5 годишна, често боледува и нервничи. Те са ми дали телефон, но сега като върта на този телефон ми отговарят, няма такъв абонат на този номер. Дафина с тромбов лебит, Николай за съпруга и зависим от цигари. Танчо и парк с алкохол. Благодарим на Бога за Любослав, той беше изчезнал, завърнал се в семейството, започнала и работа, нещата се променят. За Мартин от Свищов, за Юлия с болки в главата, за Валентина, която е налегло, за Анелия, която е между нас, Бог да я благослови, радваме се, че е между нас. И за цяла България може да се помолим. И за цяла България да се помолим. И за? Цяла България. Цяла България. За цяла България предлагам се, за всички българи. Добре и лошо. Амин. Господ да опази България от тия природни бедствия. Благодарим на Бога за Алекс, молили сме се за него. Това е 16 годишно момче, което беше с много големи проблеми. Сега е жив и здрав, ходи на училище. За Йордан, който е между нас, Господ да му подаде ръка и да го цари. За Здравка и дома, и за внучката, и за свещеник Стефан с болки в краката. За Русица за освобождение, ето Русица. Я е там, сядаше, идваше. И сега брат и се обажда, че е попаднала на някаква ерес и в тая ерес признава само Бог Отец и не признава, че Исус е Син Божий. Тези думи на Господ към апостол Филип. Толкова време съм с вас, Филипе, не си ли ви познал, който е видял мене, видал е отца. Сестра Русица, да ги, нали, тя иначе вярва. Вярва Божието Слово, но само, че Исус не е Син Божий. Какво вярва? Ако Исус не е Син Божий, какво вярва в Моисей? Тези думи на Исус изобличават това, тая ерес, която тя е приела, и ние се молим, и брат иска да се молим за Русица, да я възстанови Господ и да се упомни и да свести. За Ангелина, проблеми с ретината, за Веселин, лява ръка е лев крак, инсулт, за Желязка от Варна, за Ицерени, за Атанаска и Иван. Сега някои предложиха на Атанаска, имаме средства, някои брата са изпратили малко средства, да й купиме перал на сестра Ценки, така, добре ли ще направим, ако купим една перал? Да може да се пере, тая жена е парализирана. Или който отива при нея да я изпира, не на ръце да я пера. Същото може да направим и за Валентина. Не само на теория да говорим, а на нещо да направим. За Симеон, за физическо и духовно здраве, за Светла, която има рак, квартал Надежда, за съжаление трябва да ви кажа, че един ден ние се оговорихме, отидахме там, обаче не ни пуснаха долу, първо не ни пуснаха, звънахме на звънеца долу, те ни отвориха, един мъж мина, казахме им, че идваме при болната от рак, той каза, заповядайте, идете на четвъртия етаж. Звъннахме, същера излезна, ми нема я тука, и така ни посрещнах и ни си отидем. Каните ни да отидеме да се молиме. Иисус Христос дойде до вратата на тази жена Светла и тя каза, нема я тук. Дъщеря или коя, не знам. Сестра Иванка и брат Ради от Гърция. Да се молиме, вие знаете, с количка тук е идвала в Гърция.
Но да се молиме Господ да ја освободи от тоя дух тя, след като се оправи и се подобри, почва да кълне. И веднага се влошава. Какво става, когато кълнем? Клетвата поразява устата, която я изговаря. Първо поразява устата, която изговаря клетвата, и после и други. Исус казва, не кълнете, а благославяйте. Благославяйте! Знаете какво стана в Гърция? Колко народ загина? Да се молим и за Гърция, да се молим и за брат Йордан, който е в Швеция. Той е попаднал там на такива хора, Господ да го опази, за брат Николай, Русица и децата и внуците им. Сестра Хавина се обади сутринта за съвършено здраве, казва, че благодари на Бога, много е добре. За съпруг имаше видени младоженци, студи на Панчо ли беше дадено, не знам. За отговор дали да останат в Англия или да се прибират в България, беше дадено камъка си тежи, тежи на мястото. Камъка си тежи на мястото, така че не е редно да се местиме от едно място на друго. И сега тя пожела да се молим и за служение. Тя много благодари, че е намерил, Бог е намерил много подходящо за нея. Радва се на това място, където работи, защото малко седи на стола, повече се разхожда насам там. Среща се с много хора. Господ да я употребява за служение. Ще се молим и за служение. И ако имате и вие нужди, казвайте ги, представяйте ги, Господ ги знае. Кажи, сестра. Ами, аз ходих в Солун. Миналата неделя бях в Солун, в църква на брат Хари. И всички, които брат Хари беше, както и брат Петър беше там, и имаше 1000 човека в църквата. И брат Хари каза, той грък, така казва, на всички хора така да запомнят. Което не е нещо, което нещо не е от мен да излезе навън. И да почнем всички да викат. Това, което не е от мен, не е от Бога да излезе навън. И вярвай какво чудо стана с мен, и аз да почнем да се търкавам из района там, където в църквата. За освободи, ме освободи Бог Исус Христос, слава на Бога. И сега свободна си, няма проблем. Сутрита една сестра ми се води, свободна съм, слава на Бога. Нещо стана с мене, имах проблеми, изчезнаха проблемите. Благодаря на Бога. Ами Господ върши чудеса и сега, и сега. Но Той иска да му се довериме, да му кажем. Помни си за мене, Господи. Помилуй ме, Господи. Се молим за тази сестра, за този брат, от това преди да започнем. Но сега ще се молим в обща молитва, после се помолим, Панчо, да направим стото къс за тия душички. И кажи, сестра Цветанке. Ами аз, защото не успях, искам да благодаря на Бога. Днес тази сутрин мъжа ми сложи да се вари чай на потом, който имаше, има лолио там, смакава и пържива. Да. И включи от там, без да обърне внимание, тя се запалва, олиото се запалва, но това било. Да. И аз се молих това време и чувам, че той ме вика и аз ще и гледам, той сложил едно яке в разговорито. И то се запуши на всяка ден, много, много сериозно. Благодаря на Бога, да неговата ми е. Ще не стана пожар. Не стана пожар, но той дължи едно яки и лежи на якито на потона. И аз не знам какво да прави, към аз какво да прави. Аз само се молих Бог да не допусне. Ама то се запуши и не се вижда нищо вътре. И благодарим, защото ако се беше случило с мен, аз щях да сипвам вода. Той ми каза, че това било лошо, нали? Сипвам вода. Защото не знам, че най-вода.
Да, благодаря на Бога за неговата милост, незаслужена за целия ми дом. Благодаря на Бога за обещанията, които аз вярвам, че на неговото време той ще даде победата. И за всичко, което допуска, защото знам, че всичко, което е допускано, зло за добро. Също благодаря на Бога, че ме изведе в изцериме гинекологично от един проблем. Лекарката ми каза да правя нещо, което... Слава на Бога! Но Бог директно се намеси и ме изцери. За много чудеса съм много благодаря на Бога за надеждата най-вече. Пък какво ще стане, което е най-добро на неговото време той да прави. Брат Петър, големият син на брат Колио има здравословен проблем. Кой? Големият син на брат Колио. На брат Колю, най-големия. Ами да. Да, големи. Здравословен. На гара за зети баба му е с сериозни психически проблеми. Бог да я доведе до покаяние. Амин. Да доведе до покаяние. Брат Колю има пет деца, нали? Да. Пет синове. Сега са пет. Да. Господ моля да й даде послушание на Кристина, защото всяка вечер е скандал стига. Всяка вечер на мен и на баща си е скандали до скандалите и не се живее. Милост Господи! Моля ви се да се съгласим, да се молим, както казва Здравка, за Кристина. Ами трябва да ви кажа, нали, не те обвинявам, че сте кръстени, но и това момиче, което е в Стара Загора, което е нервно, което не е добре, също се казва Кристина. И има нещо в имената, аз ви казвам, че познавам няколко души с името Спартак и тримата са психично болни. Не бива християнина да си кръщава детето на Спартак, на Нерон, на не знам кой си. За съжаление, моята комшийка под мене беше си кръстила детето Будьони. Будьони не е лично име, то е прекор. И Будьони почина. Срамуваме ли се от християнските имена? Не. Имената на апостолите. Това са християнските. А ако си е кръстила Христина е друго, но Кристина вече говори за кръст. И ето кръста е дошъл. И да се молиме Господ да вземе нейния кръст и твоя кръст, защото много е тежък кръст. Всеки ден, всека вечер скандал. Това е страшна работа. Но, не смея да го кажа, но тази сутрин една страх, която имаше много проблеми, е много радостна, щастлива, че Господ е освободил, развързал, изцерил и тя ликува, ликува, освободена. Да я пази Господ, брат Димитър. Понеже започвам Бог да ме благослови, искам да нова работа, старата работа, най-последната му вълниха и започвам и да ме благослови с... Нова работа. Нова работа и... За Бога всичко е възможно. Благословено от Бога, пенсиониране. А, слава на Бога. А, сестра Русица. Да се помолиме за сина ми Ангел. Снощи се чухме, каза вече две седмици не е ходил на тия хазартни игри. Господ напълно го освободи от тия хазартни игри. Две седмици не е ходил? Не, каза за мен е много време. Не съм играл в хазарт две седмици. Не е играл в хазартни игри. А, две седмици издържал. Да, иска да остави тия игри. Амин, амин. Дай Боже и занапред. Господ да го защити и опази, кажи. По-силно. Добре. Друг. Кружка. За хранопровода. Да, и за една вярваща сестра. Щитовидната жлеза. Да, и за една вярваща жена, която чака бебе, но бебето е обредено сърце, като Бог да го поживе. Господ да даде, да може да се износи това бебенце и тя да роди здраво детенце. Кажи кружка. Аз искам да поставя нуждата, че чувам и по други църкви,
На Бачо Киро казах на жената на проповедника, ще тя ми каза, ами те са го взели цяла от нашата полъчка. Те не знаят. И аз ти казах, гледай небето, но още ми има ли на небето като лъчки? Няма. Значи възмете ги за. А и на други църкви брат беше внасят като лъчки и проповедниците си мълчат. Седът ти да като лъчките, мислих да ти изхвърла. Ами... Не знаят хората, не знаят. В Стара Загора, където ходихме в църквата, са наредени знамена, може би на цяла Европа знамената. И аз им казвам, братя, аз имах откровение. Господ ми каза, няма никаква сила, нито в имената ви, нито в знамената ви. Значи, образът на Исус го нема тук, а тук тия петолъчки, дето сте ги наслагали, давате ли смет? А, брат Петре, не може. Тук трябва да има знаме, като дойде от някоя държава, той е човек да види, че ние тая държава я уважаваме, обичаме ги братите от тая държава и се моли. Това е техен проблем. Ние сме задължени да кажем истината. А дали ще съгласат хората, ние предупреждаваме. Петолъчките са печат на Иштар, магиостнически печат. Магиостнически печат. Господ не допуска, не допусна аз като войник, на кепето имах петолъчка, но един лъч се чупи. Още като си слага шапката и съм носил петолъчка, не петолъчка, а четири лъча. А четири лъча, знаете какво означава? Кръст. Кръст, четири лъча. И накрая, когато вече се уволнявах, ме срещнаха комендантските, а каква е тази петолъчка ви? С четири лъча. Я марш там в... Какво беше тия? Стъчина. Комендантството. Да измиеш там една стая. От тия масите вън вземах кофата и това, мивката и старшината пристига. Петре, какво става, бе? Абе, тук ме панаха за една петолъчка. Викам, ама като трябва ще измия. Абе, нема да мие се, аз имам приятел и тук. Пуснаха ме панаха. И така, без да съм знаел, разберете го, това е масово явление, петолъчки на коледната елха. Нема петолъчка на коледната елха. Звездата, която е ръководила тия лъхвите, не е била петолъчка. Тя е с много лъчи. Това е звезда. Не е била петолъчка. Обаче, нарочно слагат, даже гледа и по Америка, и тук петолъчки отгоре на елхата. Но какво да ги правят? Господ няма да бъде толкова строг към тях, колкото към нас, които знаеме и държиме в домовете си разни идоли. Това, че човек е вързан за една книга, за една звезда, за една чаша, на която има някаква богиня, там и ние му казваме тая богиня на плодородието ли, това е някоя там Афродита ли, махни я, чупи тая чаша, а не, тая чаша ми е подарък. Ама нали казваш, че обичаш Исус Христос, бе? Обичам. Е, фърли тая чаша, няма да е фърли. Такъв ли беше апостол Павел? Всичко считам за измен Исус да предуми. А вие от една чаша не може да се откажете и да... Ей, и то, Мишо на сестра ми донесъл един вампир там, някакъв черен. Това вика е Дионисий. Бе, къв Дионисий, бе? Дионисий, бог на виното. И шо? Това е идолопоклонство. И свали то поклок от къща. Не, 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 не. Буйчо, буйчо ми. Не, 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 аз си го носа чак от Южна Африка. От Южна Африка шамани и какви ли не магиосници
От Мексико носите разни боклуци, шамани, магиосници и си ги носите тук в къщите и после, оле-ле, тропа ви се, вижте се, тропа, тропа ти се. Защото те какво представляват, колко пъти го повтаряме. Гно сота пред Господа. Очистете домовете си от тия гносоти, да не попаднете под заклятие и да бъдете изтребени като тях. Ние знаем, че гърците са много вярващи хора, нали така? Църквите пълни. Обаче моите колеги отидоха в Гърция, командировка, и като се върнаха, казват: «Бай Петре, цяла Гърция празнува Диониси, Бог на виното. Площадите са пълни с народ, дават трапези с такива, с вино и с храни там, мезета. И ние българите, нали сме гладни, минем един път, вземем една чаша вино, вземем един сандвич и задем ги, после пак се наредно, пак мине, после още един път. И още един път, и викаме: «Вие сте идолопоклонници, бе. Вие празнувате един несъществуващ езически бог». Е, Господ е милостив. Господ е милостив, но вие участвате в тия орги, на тия богове. И сега, оле-ле, какво стана там? Става, става. Ели Диониси или Христос? Или Диониси, или Христос. Избирайте. Очистете домовете си. Добре, ще се молим и сега, ако и брат... Дай. Айде, мъжете по-напред. Дъщеря ми с тяло, нещо време наболява, подува се, с връзки, с езанко, обиколи и всеки лекари, нищо не открива. Та да обявят за молитва, след това едни гуши, годихме ги на църква, говорихме им, жената получи синение на краката, обаче сине им, три тумора му открили в главата и днес се обадих при да тръгнам да видим жив ли, не знам дали е жив. А кой е това? Сина? Сина се казва Ивана. Ивана. На? На комшията. На комшията. Обаче те вярват, водихме ги на църква, жената получи изцеление на краката, а сине три тумора му открият в главата и сега в болестта, в спешно. Не знам дали... Нищо му не е в главата, това сигурно е някакво окултно нападение, ако се занимава с окултизъм, ако държи дома книгите на Дънов и на други там висарионовци. Оттам идват проблемите. Ето сестра Здравка сега спи, защото малко се поочисти къщата. Абе, очистете си домовете, бе, абе, изсвърлете ги тия боклуци, бе. Изсвърлете ги, бе. Братя мои, сестри мои, разберете ме. Нема такъв човек, който да ни е поканил и да не сме намерили в дома му богохулни книги. Разберете го, богохулни. Хули се Исус, хули се църквата, хули се Твореца на Вселената. И това седи в библиотеките на нашите братя, които са много духовни, новородени, кръстени Святия Дух и така нататък. И богохулните книги там в библиотека. Прегледайте си какво има в домовете и изхвърлете всичко. Изхвърлете всичко от там. Друго, брат. За сестра Елка, миния път събрахме пари, аз се заделям до къщи. Тя искаше пак да бъда до гробищата, обаче жена ми не ще разсъди, там от къде сама. Но сестра Елка е решила сама да го гледа това 6 месечно бебе. Тя е на 60, а на 70 години. И аз казвам, тя ако стигнеш 80, това дете ще е на 10 години. Какво бъдеще? Може да се очаква. Тя трябва да се откажа това дете и да го даде на родители, младите му гледат. Да има братче, сестри, че да си има стая. Господа помоля, това е мое мнение. Да. Това е, стой така.
Ами може да се помолим Господ до Господ баща. Господ е всемогъщ, който знае къде е бащата до теб. Това е първото нещо, което да правим. По другото вече както... Господ да даде, който му е болен. Абе, някой ми каза тук, че Илия Миланов е казал в предаването там на Благовест Белев, че Бог е определил живота на човека 70 години и на него му оставали още 2 години живот. И така ще стане, ако той си го вярва. Брат Димитър, чули? А нали знаете какво казва? Не е определил Бог 70 години. Това казва цар Давид, че обикновено е така. Нали обикновено? Средната продължителност 70 години. Бог е определил границата 120 години. Запомнете го. Бог не е определил 70 години. Но някои стигат до 60, други 70, 80, 90. Ето ние сме свидетели, сестра Ана беше 101 години. 101 години беше сестра Ана, която си премина. Аз имах на майка ми първи братовчет, беше на 99 години в Долу Камарци. Иван Мечкаров се казва. 99 годишен. И си говорихме с него, отидахме на гости, поговорихме си, казах на дъщерите ми, пазете го този човек да се запише между столетниците. Какво да го пазиме? И... той си премина, но това са 99. Сестра ми е на 89. Е, 70 години, айде да се предаваме, да легаме и да умираме. Е, имаме, Господ иска от тия 70 годишни мъже и жени да работят, да предадат знанията си, опита си, който имат от живота си, да го предадат на другите. Давай да умираме, че ще станем на 70 години. Ние с брат Димитър не сме съгласни с тая постановка на 70 години и брат Христо не е съгласен. Добре, ще се молим или има ли друг някой? А, извинявай, Иван. Помня за голямата помощ, която ми оказа. Тази година по време на кампанията. Защото нещата нямаше да се получат. Тъщовете. Без неговата помощ. Искам да му благодаря и за новите договори. Слава на Бога. Да, които от вчера имам, което означава още една голяма кампания и много работа. Слава на Бога. Слава да имаме името. Господ помага във всяка работа, когато се надяваме на Него и го молим. И Той е бърз помощник. Добре, да се изправим и да се молим. А после ще ви помоля за тия сестри и сестрата да им направите място отпред, преди да почнем втората част да се помолим за тях. Слава да бъде на името Ти, Спасителю, днес си спомняме за Твоята смърт на Голгота на кръста. Ти беше принесен като агнец Божий за нашите грехове и за всички ние близки и далечни, които ще повярват в Теб и в Твоето благовестие. Благодарим и Ти, че донесе Евангелието на тази земя, за да имаме тая надежда, която си ни обещал, че ще гледаме славата Ти през вечността. Придобивките на тази земя са за определено време и определено количество, но те остават тук, на тази земя. Ние се трудиме, вярваме и се надяваме на онова, което не се вижда, което е скрито в Твоите очи, но то е скрито за нас, но не и за Теб. И затова, Господи, пристъпваме към Теб с вяра, че Ти си тук на това място, без да Те виждаме, защото Духът не се вижда, освен ако Ти откриеш на някои Твои чада да видят
че тук на това място стои Божия си заедно с Неговите ангели. Алилуя! Слава да бъде ни! Благодарим ти, Господи, че си дошъл да изпълниш обещанието, че където двама и трима са събрани, Твоето име ти ще бъдеш между тях. И ти сега си между нас. Ние съжалявам за всичко, което сме те оскърбили. За всичко, което сме оскърбили или наранили Твоите деца. Амин. Молим и те, Господи, да ни простиш, да ни помилваш за всяка лоша дума, за всяка неугодна на теб мисъл и за всяко дело, което не ти угодно. Помогни ни да се доближим по-близко до Тебе. Помогни ни да бъдем бдителни и внимателни на мислите си, а и на думите, които изговарям. Амин. Бъди милостив към нас, грешните, и позволи ни, Господи, да се докостиме до Твоето тяло и до Твоята кръв. Ето, оная жена, която беше болна 12 години, ти каза, ако се докосна само до дрехата му, ще бъде изцерена. А ние сега си казваме, като се докоснеме до тялото ти, изцери ни, Господи! Алилуя! Изцери ни, Господи! Ето, изповядваме те, както и разбойника на кръста, Господи Исусе Христе, спомни си за нас, когато дойдеш в Твоето царство. Амин. Спомни си за всеки един от нас. Амин. Да, Господи. Господи, ние отчасти те познаваме, но те молиме, когато дойдеш в Твоето небесно царство, да ни кажеш, че ни познаваш и да ни призовеш при себе си и да ни извикаш по име и да ни кажеш, дойди, верни рабе, на малко си бил верен, над много ще те поставя. Ние не искаме много, ние искаме, Господи, да чуеме Твоите думи. Днес ще бъдеш с мен в рая. Когато дойдеш на тая земя, искаме да бъдем при Теб и Ти да бъдеш с нас. Амин. Знаеме, Господи, че обещанията на Божието Слово са невидими и се отнасят за невидимия свят, за вечността, за душата, за спасението. Но вярваме на Словото Ти, че е 100% истина и че всичко това ще се случи. Амин. Ние искаме да изпълним Твоята заповед. Спомнете си за моята смърт. Спомняйте си за моята смърт. И сега ние си спомняме за Твоята смърт на Голгота на кръста. Разпънат между двама разбойници, за да бъдеш причислен ти към престъпниците. Разделиха дрехите ти и за дрехата ти хвърлиха жребие, за да се изпълнат писанията. И писанията ще се изпълнат. Защото този Исус, който се възнесе на небесата и седна отдясно на Отца, ще дойде обратно на тая земя и това Слово ще се изпълни. Всички белези на Твоето идване вече са на лице и ние чакаме Твоето изявяване и идване на тая земя. Помогни ни, Господи, помогни ни да се подготвим, да не би да бъдем като неготовите девици и да чуеме Твоя глас, не ви познавам. Това ще бъде страшно за всеки един от нас, че Ти не ни познаваш. И ще почнем да Ти казваме, Господи, редовно ходехме на църква, редовно посещавахме молитвените събрания на Бачо Киро или другаде. Но ако не сме готови, ще ни кажеш, не ви познавам. Затова помогни ни да напълним светилниците с масло. Да напълним светилниците
с Божието Слово, да напълним светилниците с съобщение и ръководството на Святия Божий Дух. Души святи, молиме Те да ни изобличаваш, да ни насърчаваш, да ни утешаваш, Ти си наречен утешителя, също си животворящ дух и Те молим е да ни оживотворяваш, да ни укрепаш, да, Господи, да бъдеме готови да посрещнем нашия Господ, когато Той дойде на тази земя. Помилвай ни, Отче святи и правени, заради името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, и помогни ни да оправим живота си пред Теб и погледни на нас през кръвта на Исус и приеми ни такива, каквито сме, и благослови ни, Господи. Амин. Молим Ти със силата на изцелението в Исус Христовото име, Душе святи, да видиш от глава на глава и от сърце на сърце. И да изцели всяка наша болка и всяка наше страдание. Молим Ти за сестра Елия и Цария и помилуя, премахни болките в хранопровода. Господи, Ти знаеш каква трагедия в дома на сестра Розалия. Смили се за Кристина. Не нам, но на името Си дай слава и влез в този дом на сестра Розалия и свържи тия бесове да напуснат духа, душата и тялото на Кристина и в този дом да настане мир и радост. Господи, смили се на този дом, благослови сестра Здравка и целия нейн дом. Смили се, Господи, за Йордан, който е в него, и целия му дом, за дъщерите му, за съпругата му, бъди с тях, Господи, слава Тебе! Молим и Те и за тези нужди, които предложи брат Георги. Помилвай, Господи, тия люди, смили се за тях. Милост, милост за всеки един от нас. И сега Те молим, Душе святи, със Твоята изцелителна сила, докосвай ни, изпълвай ни със силата Си, с присъствието Си, и изцелявай, премахвай главоболия, изцелявай синузити, изцели синузита на Николай, да не се наложат пункции, изцелявай гърла, изцелявай зъби, очи, уши, изцелявай черва, стомаси, панкреаси, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай кости, изцелявай стави, изцелявай бъбреци, изцелявай генитали, алилуя, изцелявай кожни заболявания, изцелявай алергии, изцелявай душевни заболявания. Молим и Те за тия, които са в отеснения. Господи, които са на легло, помилвай ги, вдигни ги, изправи ги на нозете, изправи. И цери Таня, цялата и лява страна. И цери ръцете, ръка и краката на Таня. Молим и Те за Валентина, изправи на нозете. Молим и Те и за други, които са парализирани, помогни им да се изправят. Молим и Те за Гергин, за съвършено изцеление на духа, душата и тялото му. Господи, помилвай го, слава да бъде на името Ти. Милост за съседа на брат Пламен. Изцери тоя млад човек и помилвай го. Сили дай на немощните. Здраве на болните. Мъдрост на неразумните. Господи, помилвай ни и благослови ни. Слава да бъде на името Ти. Господи на силите, молим и Те за тия души, които ги прочетах, преди да бъдат написани на тия списъци. Ти ги знаеш, Господи, по-отделно. Знаеш всеки един от тях. Отговори според нуждите им, но и според Твоята върховна воля. Нека бъде волята Ти,
но ние знаем, че Твоята воля е блага воля, че Ти заповяда на апостолите, идете по целия свят, проповядвайте благовестието, болни и царявайте мъртви, възкресявайте. И затова те молиме, Господи, да изцериш всички тия люди, които се намират в тия списъци и в тия нужди. Изцери ги, смили си за тях, помилвай ги, слава да бъде на името Ти. Илот за сестра Саша, за сина й, за дъщеря й, Илот за сестра Роси и Наташа, помилвай ги, благослови ги. Молим те, Господи, за синовете на сестра Мери, молим те за внуците и правнуците, молим те за дъщери, молим те за синове, за зетове, за снахи. Особено те молим и за тия, които живеят, Господи, без да са благословени, между които и моя племенник. Смили си за него, помилвай го, вразуми го и него, да се опомни, да свести и да се узакони. Също и синът на сестра Фиданка, благослови него и тази жена, благослови ги, помилвай ги и всички други, които така живеят, сили им дай. Помогни им да се узаконят, за да не живеят в грях, но за да живеят в мир и в благословение. Молим те за целия свят, молим те за цяла България, както Анелия предложи, сестра Анелия. За всички българите молим, Господи. И атеисти, и невярващи, които не те познават. Молим те и за тия, които сега са се закоравили. Дай им шанс и време, да не би до последния си миг да се закоравяват и да те хулят и да станат негодни за спасение. Докато има време и шанс, моля те, Души Святи, привличай нашите сънародници към себе си. Опази ги от еретиците. Опази ги и разкрий ми измамата на атеизма и на безбожието. Откривай на людите, дори и на най-маничките, че Ти си жив и съществуваш, че Ти си между нас и че искаш да си спаси всяка душа. Опази България от природни бедствия, от пожари и наводнения. Смири се за нас грешните. Господи, помилвай ни, слава да бъде името Ти. Молим Ти за всеки един от нас, според нуждите ни, благословени. Който има нужда от материални благословения, помисли, Господи, защото си ни обещал да не се грижим за утрешния ден. Да, Господи. Молим Ти да ни благословиш. Молим Ти за уния, които имат телесни нужди, благослови ги. Които имат нужда от другари, съпруги и съпрузи, срещни ги и благослови ги, между които е и Твоя раб. Александър и Хавина в Англия, моля Ти да промислиш и за служение на всеки един от нас, не само на Хавина и на нейните родители, но на всеки един от нас да си знаеме мястото и да бъдем и служители. Господи, храни ни с Твоето Слово, Ти имаш думи на вечен живот. Помилвай ни, смили си за нас. Господи, укрепи здравето и силите ни да не бъдем хилави овци, но да бъдем нормални, здрави. Духом и телом, слава да бъде името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и земята.
хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме наши длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, Единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Божи истини, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и небо Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има края и Дух Свети Господа животворящия, който от Отца и Твоя Комуто се поклани и го славне на равно с Отца и Сина и който е говорил пред пророци, пред нас свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи Исусе Христе, Сине Божий, ето пак си спомням за моя жена, която се докосна до Тебе, че Ти изцели от 12 години болно кръвотечива. Ние сме свидетели на дрехи, които сме се молили на брат Йордан от Ясруда и той беше изцелен от рак на белия дроб. И на други човеки, които сме занесли из дрехи, и Ти се ги изцелил. И тази година се молихме на дрехата на един брат, който беше получил инсулт и сега той е жив и здрав. Амин. Лекарите са му казали, не все бой, карай си колата, здрав си. Амин. Затова и сега вярваме, че тия дрехи ти можеш да ги осветиш. И затова те молиме, освети ги Господ. И ония, които ще ги приемат, освети ги и тях ще очисти ги от греховете им. И когато приемат тия дрехи, да слезе силата и помазанието на Святия Божий Дух върху тях. И да изгори всяко тялото присъствие. И когато бъдат облечени, заповядваме ви болести духове. Да напуснете телата им, Амин. Да напуснете душите им, Амин. Да напуснете духовете им, Амин. Да напуснете домовете им, Амин. Да сидите там, където Бог е открил място за вас. Алелуя. Се връщайте и обръщайте друга душа. Освети тези дрехи, Господи, според Божието Слово, в което е казано, всичко се освещава чрез Божието Слово и молитвата. Твоето Слово казва, повярвайте, ще полагат ръце на болни и те ще възздравят. Ето аз съм от повярвайте и полагам ръце върху тези дрехи, да бъдат осветени и когато бъдат занесени върху телата на болните, те ще бъдат здрави. Амин. Амин. Така, може да седнете.
Ако има видение, идвайте и почвайте. И да кажа, сестра Анелия ме подсети, че ми е казано да представям редовно пред небето, пред събранието, не е на сила, пред небето, България и народа ми за покаяние, за освобождение България от духа на Антихриста и за защита на всички сиромаси, вдовици, сираци, немотни, немощни, беззащитни, които вярваме и уповаваме на Господа Исуса Христа, да ни защити и освободи от грабители, притеснители, угнетители и всякакви други зли и нечестиви човеци. Всичко това просим и молим в името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. Когато говореше да напълни светилниците си и чух думите на Исус към апостол Петър, следвай ме. Когато говореше да напълни светилниците си, да светим, следвай ме. И чух думите на Господа... Има такава песен, следвай. Ама той края на кое Евангелие завършваше с тая история, която апостол Петър, той го пита три пъти, любиш ли ме, обичаш ли ме, Петре? Да. И той му казваше, паси и следвай ме, паси овците ми, агънцата ми, следвай ме. Сестра Елия, ама виждаме една, е такава питка, брат Петре, отчупи се така от нея с една три четвърти, накрая с една половин питка. За кой е това? За сестра Елия. Елия. Ама каква е тази питка, не мога да кажа. Кръгла питка беше. Нещо да не си от Евангелието, от Библията, да няма нещо, което не вярваш, което не го вярваш, да считаш, че това не е от Бога. Ще ти помогна. Примерно, може да не вярваш, че това, което е писано в Божието Слово, нали тук Панчо Панталей, не той е Панчо Панталей, каза, че в първоначалния превод на Евангелието от Марка нема 16 глава от стиховете от 17 стих. А повярваните ще ги следват тия знамения. С името ми ще изгонвам бесове, ще говорят на нови езици, ще изпият нещо смъртоносно и няма да им навреди, ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. Обаче се оказа много скоро, брат Ясен се ровил там и Ситнелен, че се открили в Етиопия ли беше точно такова Евангелие пълно с този пълен текст. И понеже се проповядва по евангелските църкви и православната църква, че тия дарби са били за апостолите за едно време и е възможно, не казвам за тебе, но за някои, да не ги приемат и да казват другото приема, но това не мога да го приема. Ели приемането на второто възкресение и идването на Господ Исус Христос, или приемането на част от откровението, например, аз разговарях с един православен архимандрит и той казва, че 1000-годишното царство вече е минало. И то е било от Константин Велики. То не знам коя си година там, 1300 до 2000 година ли, кога е. Нали? Не е минало. Не е минало. Хората си нагласяват някои работи да не пи за дългодишна човече, на пастири, на свещеници, за някои. Да си се съгласила с нещо и да си отчупила част от Евангелието. Но може да означава и друго нещо. Използвам случая да ви кажа, преди да продължи брат Христо, че вчера, нали петък беше вчера, сутринта
видах едно видение, едно стадо овце, но горките бяха кожи и кости. Стадо овце, остригани, кожи и кости. Какво трябва да направят тези овци? Не знам дали сме ние, но видах такова стадо. Защо е така? Защо тези овци са толкова слаби? Защо? Защото ли се хранят? Ами овците разчитат те тук да хапнат малко, нали, малко храна и след това цяла седмица не гладни. Еми те ще станат гърчеви, естествено. Колко пъти се храним на ден? Три пъти. Когато сме по-сайде един път. Ама през другото време три пъти трябва да се храним. И ако това се отнася за нас, това означава, че ние не се храним. Ние не четеме Божието Слово. Ние не разсъждаваме върху Божието Слово. И лъжеме, че нямаме време. За всичко имаме време, но това е лъжа, нямаме време. 24 часа ни са дадени в денонощието и Господ иска поне 2 часа да отделиме за Него. Отделяте ли по 2 часа? Има ли един поне да каже, аз отделям по 2-3 часа за Бога? Само сестра Розалия. Защото е притисната, иска, не иска, трябва да отдаля и да вика към Бога, милост Господи. Затова християните са хилави в последно време, защото не се хранат духовна храна. Духовна храна може да бъде, ето казах ви, житията на светиите, живота на мъченици, на църкви, живота им, четете, толкова хубави книги има. Върнете се към тия стари книги, пътешественика, изтезава заради вярата. Ами държите на един ден се прочитат тия книги. Духовната война. Трябва да се върнем назад да четеме тия книги. Какво четеме сега? Фалшиви учения, просперитет. Просперитета е за тая земя, запомнете. Няма да ви ползва просперитета. Просперитета може да бъдете просперираш, да бъдете богаташ, но това е за тая земя. Това е за тая земя. Търсете това, което е горно, което е духовно, което е за душата, не за тая земя, не за удоволствие. И държим и такива учения, защото на нас не харесват такива учения. Еми няма значение това, ами няма значение това, ами всичко има значение. Щом е записано Божието Слово, това го е казал Твореца на Вселената и то е от огромно значение. От огромно значение. Това не било важно, онова не било важно. Всичко е важно. Всичко е важно. Ето, слушам сега и като бях в Стара Загора, брат Петър, това не е толкова важно. Ама нема, бе, всичко е важно, бе, брате. Всичко е важно, което го пише Библията. Добре, казвам. За сестра Таня. Таня от Пазарджик. Пазарджик. Видам едно камче така около литър. Иска така да го видя добре, обаче малко така тъмно. Вътре вода има, обаче малко вода има в камчето, така надникне вътре. Между другото, тя също е с много ниско съдържание на желязо и хемоглобин в кръвта. И ние обещахме, и сега се усещам, че ще и закараме желязна вода, както нали, често ходиме до Брезник и носиме вода на сестра Лора, така ще закараме и на Таня да пие от тая вода. Когато Лора пие от тая вода, желязото и хемоглобина се вдигат нагоре. От опит ви казвам, те от опит пие някакви железни хапчета, но желязото не мърда. Почне да пие от тая вода от Брезник, желязото и хемоглобина тръгват нагоре. Така че и на нея трябва да и закараме от тая война. Господ да ни
откъде да не забравяме, но може да означава и да пие повече от Божието Слово. От живата вода. Така. Само една-две минути, брат Петре. Моля сестрата, която е написала това, да дигне ръка. Смело. Тук ли? Тук ли го се да. Значи аз искам да кажа, миналата събота беше един брат тук. И даде на моя мъж е той лист, такъв лист. И аз бето го погледнах и не мога да го разбираш. На другия ден ме видя този брат в неделя. Аз не го познавам. Но тук? Да, не тук. В събота беше тук, в неделя, на една автогара се видяхме. И аз му викам, той ми вика, искаш ли да ти дам, вика едно от такова лище, викам, ти даде на моя мъж. Викам, аз викам там нещо прочета, викам, като че ли пише нещо против папата. И той вика, да, точно така е, православни, католици не са никакви вярващи. И аз му викам, не е вярно. И той на мене ми каза, че аз съм, не че съм била заблудена, ами не знам там каква ме нарече. И аз викам, аз не го вярвам това, което се е написал. Няма да чета, няма да чета, брат. Но никой не е от църквата. Значи брат е, който проповядва. Само искам да кажа това. 2016 година, ако някой го е чел и поел, в Йемен, един дом за възрастни хора и хора с увреждания, служат 5 католически монахини и един католически свещеник. Служат и помагат. И католически свещеник там на амвона няма жена. Той служи и в края служа винаги казва, бъдете готови за изпитание до смърт, нещо второ. Готови за мъченичество. И идва една банда от тия ислямистите, фащат 4 от монахините. Петата, както днешно пъти изпълнява, винаги един остава жив. Да. Връзват ги за дърветата монахините и ги убиват. Влачат свещеника и изчезват. А тази петата монахина, тя е всъщност игуменката, свидетелство. Това е папството. Това са мъченици за Христа. Не ги приемете тия работи, брата си. Какъв е този човек, който го раздава? На мене ми го даде тук, е накрая беше и аз го оставих на маса. Аз го прибрах, защото това е духовна отрова. Това е духовна отрова. Тия хора подготвят мразещи християни. Чувате ли ми добре? Мразещи християни, които не са друго освен антихристи. Независимо колко са духовни. По принцип, оние, които са ревностни за техната си църква, стават мразещи християни. И това е много страшно. Един митрополит там руски се изказва и казва, там в интернет някой ми го беше пратил, между християните има толкова зли мразещи, че те са дори по-зли от някои невярващи. Озлобени, доказващи, че тяхното вероизповедание, тяхната деноминация, тяхното, техния съюз, че то е само и нема други. То е само и нема други. Исус, как да отговорим? Исус казва, имам и други овци, които не са от тая кошара, те не са от Боли на Ливада, те са от Александър Невски, те са от Бачо Киро, те са от други места. Има овци, които са от други кошари, те са от Рим, те са от Йерусалим, те са от Истанбул, те са от Стокхолм, те са от други кошари. И ще стана едно стадо с един пастир. Кой е той един пастир? Исус. Исус. Като пътувахме за Стара Загора, ни спре един православен свещеник. Тимчо ме попита да го качем или качвай го, спре. Качи се отзад. Приятно ми е, казвам се, поп Петър. А, викам и аз съм Петър, отдаш се. Ама защо не се наричаш Отец Петър? А той каза,
Отец е само един и Той е на небесата. Амин. Няма повече отци. Един. Това го каза православен свещеник. Разбирате ли? И вие, и ние читаме, този човек е тръгнал от село на село, от град на град да благовества с Библията. Може ли да се помоля за вас? Може, моли се за нас. Слушам молитвата му, молитва с помазание. И ние казваме, той не е християнин, що той е поп. И какво правиме? Съди. Съди. Не му разрешавате да пръска тая отрова тук и в църквата. Направо го изобличавате. Такива хора ги изобличавайте. Казвай го. Когато се молеше, Христос каза, спомнете си за моята смърт, виждаме едно разпятие. Разпятието на Христос. За сестра Елия. На автомат Калашников под цевта има един шомпол такъв дълъг, който е за прочистване на цевта. Когато се прибира автомата. Е нещо за прочистване на храносилателната система. Изважда се просто шомпола. Трябва някакво прочистване явно. Ама гърлото да не е автомат. Не е автомат, ама просто да излизат, е вид. На нея говоря да не излизат от гърлото и атаки, да не излизат летви. За изцерение на тежко болните, лежащи на легло, виждам един човек, който държи Библията. Явно чете в леглото. Тези, които могат, разбира се, на другите могат да им четат. За живеещите в безбрачие или в на свободни семейни начала, само чувам мерзост пред Господа. Безбрачие. Да. Кой е това безбрач? Безбрак. А, безбрак. Безбрак, че става въпрос за свободни семейни начала. Да, са узаконени. Да. Закоравили са се християни. Сонда, поставена на самоходно мобилно шаси. Трябва да бъдат сондирани, да, по някакъв начин. Сондират почвата. Когато благовествате, сондирайте почвата. Не сейте на асфалта. Асфалта не има да роди нищо. И даже бисери не хвърлите да... На свинеца. И за служителите на Господа виждам на едно поле хора да събират плодове. И на всеки труда ще бъде изпитан. Антонио имаше ли? Не. Друг има ли? Ако няма, сега направете ми стоя, сестрата е седнала, а нека брата да излезе напред. Да се помолим и после. Второ, Господи, страшно и чудно си сътворил нашите тела. Поставил си един специален апарат, който се грижи за нашето равновесие, да ходим изправени, за да може да бъдем по Твоя образ и погледа ни да не бъде забит в земята, да мислим само за земното, но от време на време да поглеждаме към небето и да мислим и за небесните неща. Ние Ти благодарим за този апарат на равновесието и сега Стоянка има проблем с вътрешното ухо, където той се намира,
но ти си мощен и силен, да регенерираш всяка клетка в човешкото тяло и затова те молим да възкресиш, да възстановиш този апарат на равновесието и тя да може да ходи спокойно. Господи, ето лекарите казват, че има проблем с някакъв първи, втори прещет. Ние сме свидетели на тази сестра от Сан Франциско с петия прещет и го и царил разстояни. От това те молим сега и цари и прещена на стоя, сестра Стоянка. Възстанови го и цари го, Господи. Молим те, защото ти изцаряваш всяка болка и всяка немощ. И затова те молим да освободиш сестра Стоянка от всяка болест и от всяка немощ. Душа немощи, в името на Исус ти заповядвам да напуснеш тялото на Стоянка. Излез, напусни тялото. Напусни тялото и ти, който увреждаш центъра на равновесието. Излез, сега, сега излиди, в името на Исус ти. Напусни тялото, сега излиди, влизай. Слизайте си лъжете, равновесието е нормално, но ти си се настанил там, де чете ви зор. Излез от нея, излез и напускай. И отиви там, къде се обърти от тези място. Не се връщай повече. Вън! Вън в името на Исус! Вън! Излизай! Вън в името на Исус! Напусти тяло! Напусти тяло! Излез! Напускай вражда лукави! Напускай! Освободи гръбнаки, освободи преща, освободи, освободи, освободи езици от крайните дъргове, бам, след, напускай. Тук е якота и я лъже, че е увредено вътрешното и ухо. Ние те молим да го свържиш, това не чистивиш, да изпратиш ангела си, да го обърже на определено време, а не я изпълни с силата на Святия Божий Дух. Ела душата, ела с силата. Изпълни сестра Стоянка, изпълни я с присъствието, изпълни я с силата. И всички нечестиви да се разпръстат, всички врагове на Господ Исус Христос да напуснат тялото и сега. Сега вън, вън в името на Исус, вън, излизайте нечестиви, в името на Исус, забранявам ви да докосвате други души, забранявам ви в името на Исус да докосвате други души, излизай, сега излез, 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 сега вън, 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 излизай, в името на Исус, Господи, моля те да я освободиш, и прости всеки грах, окултен, всеки, ако не правда, всяко беззаконие и престъпление. Да я поръси с твоята кръв, ако има наследствено обремененост от отци и правоци. Моля ти, Господи, да покриеш всичко с твоята кръв и Стоянка да бъде очистена, осветена, благословена и царена. Слава ти! Алилуя! Слава ти, Бе! Амин! Да не една маймунка с дълго опаше. Да, ела, ела. Тича напред. Тича. Виня. Ела, казвам. За жената, значи виждам един хълм отдалече, той е като сняг. И отгоре като слизате ние елени, ама много елени, ама много елени, аз толкова не съм виждал. И само елени, сърна не види. Тичат те, тичат, тичат, тичат. И аз гледам и те спреха пред мен и почнаха нещо да пасат. И аз гледам, гледам какво става. И ти като почна да се молиш вече, преди да почнеш да гониш, виждам некои седи на една шейна. И шейната на високо така, тръгна шейната надолу. И човека, шейната продължи, той увисна и виси като обесен. Отходно. Не, в смисъл, аз не видех въжето. Шената тръгва и той го гледам краката, но ви се... Те едно е било буре под него, както се ги беше. Нещо такова, да. Друго? Моето е маймо.
маймунка с дълга опашка. Ето, че виждам един кръст, брат Петър, такъв прост дървен, да, където така и си издигнат. И на хоризонталното рамо нещо като знаме, ама с ресни закачани. И като почна да гониш духа, това се откачи, като знаме ли, като пак цали, почна да се откача и седи на едното рамо. И се молиш, молиш и накрая, като свърши молитвата, остана парче от него тук, от едната страна. Едно парченце от кръста си си хвалил. Един ден дойде, един брат от Пургас, казва брат Петре, идвам да се молим, утре отивам на брашко развозно дело и се развеждам. И аз сърумах сън, че изкачвам една планина, Димбаев, и горе на върха на планината е един град, заграден с пели стени, грамадни стени и една железна порта. Но на портата има прорез и всеки от нас носеше кръст. Аз се махнал кръст и го сложих в този прорез, той вината е го поеха вътре и каза штрах, една нещо в ръката ми и пише пропуск за Небесното царство. Това време идва този брат и казва, брат Петре, абе и хората влизат, дават си кръста, получават пропуск. Дават си кръста, получават пропуск. Абе аз нямам кръст, бе, дай да намерим един кръст, бе. Викам, откъде ти взема кръст, бе, всеки си има негове, къде е твоя кръст? Еми и аз го хвърлих, бе, е, сега какво да правим? И хори има да си даде кръста, твоя кръст, къде ти? Завождам се, той спава нас и му разказва, че не поле. А, това сън е човешки. И отиде и се разбрава. Разведен ли си? Нещо друго да си хвърлила. Често, без да те... Да, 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 да се среща. Да. А? Какво ли, не знам какво съм свърлила. Не се среща. Спомни. Отказал ли си от нещо? Да не си приела към лечение. Не. И сега, не е верно това, не си говорят лекари. Това е демон, ти го виждаш, че той е бушил вътре те. И той те бута на лего и на десно и лекарът ти казва, вътрешното ти око е развалено. Нали, вътрешното око може на мен и на него, които сме остарели вече, ама пак не го приемам. Нали, защото дава високо и изкукъв. Приела си нещо друго, учение освен Христовия кръст. Христовия кръст, нали, да, на Голгота. Има такива кръстове, с чупена рамо, с обърнат кръст. Това надолу. Обаче, някои свещеници казват, това е кръста на апостол Петър и апостол Филип, които са били надолу в главата, нали, разбърнат. Но това е кръста на антихристите. Кръста на Сатана. Има кръст, който е запален и гори. Е, тук гори. Това е кръста на някакви там египетски пак антихристи, някаква ера. Нещо си приела, което не е по-пълното Евангелие. Помисли. Къде си ходила на църква? Чета. Да, да, чакай да се сета. Аз хода в църква на в много време. Колко време? Еми, Лиса, нещо си трябва там, което не е вредно. Така ми е муди. Вярваш ли, че Божията майка има от други сирови дъщери? А, да. Помислимо. Братята ли? Да, Мария, но... Лиса. Дойде майка му и евреите казаха, като видяха чудесата, които той правеше в родината си, неговите сънародници казаха, не е ли той на дърводелеца син? Братята му не са ли Яков, Йосия, Симон и Юда? Всичките му сестри не са ли между нас? Ти вярваш ли, че тия всичките му сестри, Яков, Юда, Симон, са и е родила Дея Мария? Често бе казваш, вярваме или не вярваме? Вярваш ли?
Да. А? Тя ги е родила. Ярва ще го, ели ли го? Какво ви проповядва Павето? Братата на Исус. Майката на Исус. И сега, ако не го кажеш, като го кажеш нищо, бе, ето тук идва, това ще вярвава, само не се знае. А като го тъй в сърцето, не го да бъдеш освободен. Приела си друго първовести. Разбери ме, Боже, ако искаш да бъдеш освободен. Кажи. Аз пътре, абе, нали така, нека си отвътре ми да... Елена, на какво беше символ? Елена е символ на прелюбодейство. На плотство и прелюбодейство. Това, което се прави там, тия танци, тия вилнения там, това ги въртат, въртат ги и такива блудни танци. Тия кълченици по Абона, това не може да бъде... Нали, казвам и брат Зарев посетил там църквата на времето, това ми е само го поканил, и той слушал и казал накрая. Какво ще кажеш, брат Зарев? Ми ще кажа, че това не е църква, а е лудница. За мен е лудница. Вие крещите, викате като лудите. Това църква ли? Така ли се стои пред вас? Сега извинявай, гледай го правил цол. Да. На един клип. Ама аз не мога да го имитирам, защото аз не ги знам тия рокове. И се върти в кръг и играе рок. Там на дома играе рок. Така игра. И аз един път отидах там, той дойде на Абона, носат го и го стоиха на Абона. Викам, той е другиран този човек. Седи така като пиян, като другиран. Вижте каква връзка имам. Може ли, вижте хубавата ми връзка, може ли да имам амин? Какъв амин за връзката ти? И аз станах. И тия, ма брат, чакай, брат Петър, чакай бе, той ще видиш колко хубаво пропиват. Не може да се занимаваме с глупости, с връзката, но това и връзката може. Не е редно да говорим, но трябва да изобличим истината. От друга страна казва апостол Павел към Тимотей, а е преведен от свети Неофи Трилски, селенския патриарх е казвал този превод да се изгори, обаче той е много точен. Изобличавай ги жестоко. Това е превод. А нагласили сте го, изобличавай ги сериозно. Сериозно е едно, жестоко е друго. Изобличавай жестоко тия, които се отклоняват. Вижте резултати. Тя не е първият човек, който идва от ново поколение. Не е първият човек. Сигурно това е да, защото не мога да се сетя. Добре, помисли си, приела си друго учение, това е истина. Освен това, тия елени са блуднически демони, които вилнеят там от това събрание. Елени ще са символи на блудни бесове, които вилнеят от това събрание. И там се крекат, крещат, ето тук дойде пак една сестра от тех, нали, от ново поколение, и аз се питам. Имала ли си връзка с семейен мъж? Да, имам един приятел от Бани. Ти мома ли си? Мома съм. Защо живееш с женен мъж? Не знаеш ли какво правиш, че оскверняваш брачно легло на този мъж? Е, ако не бях аз, века той ще си намери друг. Е, това ми го каза милата сестра от новото. Ако не съм аз, той си намери друг. Другата дойде с една тук и я питам, мразиш ли някой човек? И тя казва, да, мразя, вика майка. А защо я мразиш? Еми, защото тя ходи в православната църква. Как да не я мраза? Тя ходи в православната. И да не говоря повече, за да не ги удълваме, нали? Но, спасявайте се от такива събрания. Тълсявай се, това е широкия път, пътя на удоволствието. Църквата не е място за удоволствие.
Църквата не е място за удоволствие. Църквата е място за пост и молитва. Църквата е място за покаяние. Църквата е място за спасение. Това е пътя. Добре, за вас какво трябва да правим? Може да се изправя на събората, брат, си ще го кажат, какво имам за дължа. Брати и сестри, имам две неща, които ще ви помоля да се помолите за мен. Едната е, нека Бог премахне от мен всички неща, които не са угодни за Него. Амин. И второто нещо, да се помолите за мен, Господ, което е предопределен за мен, което е заслужението, което Той ми е дал, за това нещо да се помолите за мен. Добре. И към вас, брат Петър. Имам шум от 10 години в дясното ухо. Лекарите казват, че това нещо е неизлечимо. Ако ви помоля да опитате. Така, аз имах... Кое ухо е? Дясното. Моето беше в ляво. И не само шум, но вечер на мене, като се легне, чувах. Пил. И не мога да заспа. Слагам разни капчи, не знам какво да се спасява. Обаче, една нощ вече се ядоса. Станах и казвам. Дяволе, да се махаш от ухото ми в името на Исус. И спре. На мен шуму е постоянен. Моето е порно. Моето е постоянен шум. Тебе. Непрекъснато се едно се вози на мотор. А как си с равновесието си пита? Не. Добре. Добре. Как ти казвам? Здравко си казвам. Да. И на кръка има някакъв. Господи, ние се молихме за сестра Хавина. Да й дадеш служение. Да й определиш точното служение. Сега те молим и за брат Здравко. Да му дадеш точното служение, за което си го избрал. Моля ти да го ръководиш. Директно да го ръководиш и да го пазиш. Да не се отклони нито наляво, нито надясно. Но да проповядва чисто и пълно Христово Евангелие. Без никакви примеси от ляво и от дясно. Без никакви отклонени или отвърляне на части от Божието Слово. Молим те сега, Господи, да изцелиш ушите. Душе глухей, който си се настанил в окото на моя брат Здравко. Сега ти заповядвам да напуснеш тялото ми. Първо в окото ми. Пускай. Влизай. Влизай, ти си лъжец. Напусти тялото. Освободи слуха му. Освободи слуха му. Престани. Моля те, Господи, освободи и защити ушите му от всяко враже нападение. Очисти ушите му. Слава да му. Ето твоята сила и царение да дойде върху слуха му. Ти казваш. А повярвалите ще полагат ръце на Бог и те ще бъдат здрави. Аз съм от повярвалите и ще моля това Слово Божие да дойде на си брат Здравко. Той да бъде здрав, ушите му да бъде нормално и слухата му нормално. Да мъкне този шум и да изчезне този шум и слухата. Пълно изчерение и пълно повярване в името. Значи, още в началото на молитвата виждам един моторист с мощен мотор. Обаче е облечен в тъмни, да не каже черни дрехи и мотора му е такъв черен. Мотора се символизира. Шум на мотора. Прави. Шум на мотора. Скандали. Скорове. Скорове. Моторът е шумен, бе, шум. А и мотора? Моторът е шумен, тия мощните мотори. Като се молихме за служение, един камер е висъл и черни камери. И докато се молим, камерите като света, цена вътре дава късно, нали? Фаза имала като такова.
кабелите, гледаме един кабел на КБС и светка се на вътре късо прави. Това е заслужение. А за ухото, тази поколечка черна гледа пред мене, ма виси като на нашата майка. Не е пае, черна поколечка. И молихме се, молихме се. Сега има ли шум в момента? Още се чува. Още се чува. Това вижда, че боболечката си изтръгнала. Може и някакво се е облегко замалява. Забрави. Тя воле! Махай се от ухото на моя брат Драко. Изчезвай! Души лъжлив! Души глуп! От името на Исус! Напусти ухото на брат Драко. Вън! Лед! Освободи го! Освободи го! Напускай! Сега напусти! Слизай! Слизай, брате! Напусти ухото! Престани се това! Господи, ако има обреден! Нещо в ухото на Твоя нечестивец, моля се, рекензивай и възстанови напълно от това на брат Драко. Амин. Ще видим една тънка дмия, ама не е влизал в ухото. Просто се е навил един от ухото. Виждам един мост, като ти едно време, добре така, гледал Зидан мост. Мост? Зидан, да. Зидан мост. Ами, добра, Димитре, ще ти помазам. А трябва да се покая, ако е това за мен, трябва ли да се покая с някакво това от музиката? Защото аз там само съм. Ама ви сега, ти сама трябва да седиш да видиш какво четеш, какво е Евангелие ти трябва. Имаш ли Библия? Да. Има ли мирен дом? Имам, да. Мирен дом. Ами гледай там, какво си правила тук, ми ми Господи, прости ми. Моли се, прости ми Господи, това се греши, това и така се очиства. И се освобождава. И още нещо виждам, али мюсюлманите носят дълни чаршафи, такива бели, с черни кръст. Това е за него ли? За него го виждам това нещо. Еми да не се увечеш по някакво друго учение. Само е важно. Твърдо съм. Това не може да стане. Само главата не е. Кафа ли се казваш в това време? И Сина Свети, Исус Христос, Това показва, че нямаш обреждане на това. Че това е тук. Това е тук. Такова е тук. Ще се оправи. Не бойте. Не мога става да действа, ти действа. Нали? Да. Името на Отца и Сина и Святия Духа. Исус Христос и Свят. Боже, не да бъдете. И как въобража Своята Святия Духа. Амин. Видамо. Още нещо, една коркова тапа, вече извадена, стои на търбушон. Тапата да се извади. Сутрита ми се обади на страх. Преди няколко дни ми се оплаки тога. Чета Библията, последно Господ ме отпърна. Не приемам, нещо става с мен. Сутрита се обади. Това Петре, всичко приемам, каквото чета, всичко ми влиза в глава. Това е атака на против. Атака на против, не бой. И това ли е дух, и моето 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 ли е дух, така? Ти нали го усещаш, че той е истина да излезе? Да, просто ти излезе. Разбери ме. Повярвайте. Сега, разлагам, разлагам нещо. Да го направим и тогава да продължим. Отричането. Отричането. Брат, включим там. Повтаряйте след мен. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра. Идвам при Теб с вяра. Че Ти си Божия Син. Че Ти си Божия Син. Умрял за греховете на целия свят.
И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. На всички човеци, които са съгрешавали против мен. И те моля и ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. И прародители. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От беззаконията им. От престъпленията им. И от пороците им. Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове или грехове на мои роднини, моля те, унищожи проклятието. Защото ти като увисна на дървото на кръста, прие моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклевания, магьосничества и други сатанински дела, унищожи ги, Господи, защото е писано за теб. Като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола. Сега дойди, Сине Божий, и унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в това събрание. И съсипи делата на дявола в България. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им нечестиви дела. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Аз желая тук на земята. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с твоите свети. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И те моля, освободи духа ми. От всяка верига. От всяка връзка на духовни същества. Спаси душата ми. Изцери душата ми и тялото ми. От всяка болест.
и от всяка немощ. И от всяка немощ. Позволи ми, позволи ми да ям от Твоето тяло, да ям от Твоето тяло и да пия от Твоята кръв, и да пия от Твоята кръв, за да имам дял с Тебе, за да имам дял с Тебе и в съдния ден, и в съдния ден да Те познавам, да Те познавам и Ти да ме познаваш, и Ти да ме познаваш. Помогни ми през останалата част от живота ми. Помогни ми през останалата част от живота ми. Всичко да счета за измет. Всичко да счета за измет. И да придобия Теб. И да придобия Теб. И Твоето благовестие. И Твоето благовестие. Помогни ми да опаза вярата си до край. Помогни ми да опаза вярата си до край. За да гледам, за да гледам лицето ти, лицето ти и да бъда там, където си ти, и да бъда там, където си ти, и да се възхищавам на славата ти, и да се възхищавам на славата ти, която ти беше дадена преди сътворението на света, която ти беше дадена преди сътворението на света. Господи, благодаря Ти, че ме приемаш. Господи, благодаря Ти, че ме приемаш. Слава да бъде на името Ти. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Амин. Амин. Изпомня тези думи, които Христос казва, след като изми краката на учениците. Аз ви пример дадох, така правете като. Както аз съм правил с един подтекст, че ние не правим тук това нещо, а Господ иска да го прави. Има едни неща, които винаги ме преследват. Това е Господ Исус Христос казва на този, който е много даден, много ще се иска. Този, който е знал волята на Господаря и не е вършил, ще бъде много наказан. На мен е поверено благовестието, аз го знам, Господ ми го казва. Апостол Павел говори за тези, на които е поверено благовестието, настойниците. От настойниците се иска едно нещо, да бъдат верни, нищо друго. Значи Господ иска да сме верни на благовестието, нищо друго. Какво правим ние? Спомним си смъртта на Господа. Кога изми Христос ръцете на учениците? Когато се празнуваше Пасхата. Ама ние нямаме нищо общо с Пасхата. Когато едеха, какво е декъде? Пасхата. А Пасхата е в Стария Завет. От кога започва Новия Завет? От думите, които Христос казва именно това. Това е моята кръв, която се пролива за вас на Новия Завет. От тогава започва Новия Завет. Вие в Новия Завет ли сте ли в Стария? Какво казва апостол Павел? Какво предава той? Какво учи? Нощта, когато бе предаден, Исус взе хляб, благослови, разчупи речи яще, това е моето тяло. След това казва, взе чашата, благослови речи, пийте от нея всички, това е моя кръвта на Новия Завет. Това е кръвта на Новия Завет. Ние сме в Новия Завет. Не сме в Стария. Искате да имете лице, носете на човец, ами измете ги тази вечер на вашите съпрузи. Какво ви пречи? Нищо не ви пречи. Ама за да му измиеш краката, трябва да коленчиш пред него. Прав не може да му ги измиеш. Каква е духовната мисъл, която иска Христос да прави? Да се молим един за друг, да му мием краката, като видим, че нещо е във ред, да се застъпвам за него пред Бога. Това е да му мием краката. А не да му го измием с водата. Ами никой не ви пречи да се измиете ноцете с водата.
Тази вечер избите на бойце мъже са, които се връщат от работа, да им измиете нощ. Ама измите ли на вашите слъхи, измите ги на вашите свекърви. Това е което Господ казва, да служите на другите, а не да си ние мнозете, само когато имаме тук Господ на трапеза и сега не е, как да му е. Ама няма как и как. Това е практиката, която е въведена в нашата църква и трябва да си измием мнозете. Ама вътре нещо не сме съгласни, ама така е практиката. Е, четох за една среща там за жени, които и една млада жена се отива да поздрави тази, която е електриката там, понеже някои в изказването малко е нападнали по нещо, били и груби в изказването, а тя се обладала и нищо не казала. И след това младата жена поздравява, че понесла всичко това. Ама вика, да знаеш какво ми беше вътре. Не, какво правим, не, какво не е вътре? Какво е нашето състояние? Майче му измери, като какво това? Ама вътре не сме съгласни. Какво сме научили това? Христос е да се грижим за братята. Той има нужда, аз трябва да се моля за него. Трябва да му мие грехата. Какво направиха учениците? Те цял ден се скитаха по Йерусалим. Какво? Със сандали. Нищо друго. Със сандали, прах, останки от животни, от говедата, от агнетата, които трябваше да се... Ами всичко това те си го стъпаха. И се вечерта се прибират в горницата. Ами сега няма гост, който да ги приема. Те са там. Ама домакина трябваше да ми измие краката. Защо? Ами това беше вредно на нещата. Ама кой да ги измия? И тук има и Вилхелм Бош в една книга «Христос, нашата съдба» представя един мним разговор, който се води между Петър и Йоан. И Петър и Йоан му казва: «Айде, Петре, ти си се бързаш на всякъде, айде сяде, почвай!» А Петър се обръща, казва към Йоан и му казва: «Е, ти си най-младен, ти искаш да бъдеш отляво и отдясно, айде сяде!» Ама никой не става. И тогава какво? Исус се зае. Той изми краката на учениците. И казва: «Е, така трябва да правите вие, да служите на другите, а не да чакате да ви служат». И тук си спомняте 20 глава, мисля, че беше 20 стих на Евангелието от Матей. Човешкият син надойде да му служат, но да послужи на всички. Защо? Като послужи на всички, имаме една песен: «Наш цар, слуга». Какво са? Бог му даде име, което е над всички. Защо? Послужи на всички. Искаш да бъдеш пръв, служи на другите. Кой ти пречи да измиеш краката на другите? Кой ти пречи да се молиш за другите? Ама да се молиш, трябва да коленчиш. Друг начин няма. И това е урокът, който Христос даде на ученици. И ние сега трябва да подражаваме, да си мием краката на другите. Кой ви пречи? Мийте ги. Никой не ви пречи. Ама това не значи, че трябва да си мием нозете, за да вземе участие в Господа. Ние измесваме нещата вече. Ние сме в Новия Завет. Кога се измиха краката? В Стария Завет. Да участват в Пасхата. И ние четем какво казва Евангелист Матей. И когато едеха, какво едеха? И те едеха Пасхата. И тогава Христос измести вече нещата. И взе хляб, разчупи, даде ми. Това е моето тяло. От тогава започва Новия Завет. Ние сме в Новия Завет. В Новия Завет вършиш нещата. Не че някой казва, някой че е казва, а ти го вършиш, защото той излиза от тебе. Защо? Ами Святия Дух е в тебе.
И той те потиква дърва, вършиш неща. Не, че някой ти ги налага. Ти го вършиш, понеже обичаш Исус. Ама ние го обичаме, защо, казва апостол, защо той ни възлюби нас. И ние отвръщаме на тази любов. Какво иска Христос от нас? Ами да служим на другите. Не да служат на нас, да служим на другите. Ами защо не служите? Кой ви пречи? Никой не ви пречи. А ние почваме да се извиняваме. Затова, моля ви се. И то никакво изменение, духът на Словото. Това иска Христос. Думите, които ви говоря, какво казва? Дух са и живота. Не буквата, духът. Бог иска да служим на другите с всичко, което ни е дал, а не да спазваме някакви нареждания. Ако спазваме нареждания, ние не изпълняваме Словото. Ние спазваме нареждания, а не онова, което иска от нас. Затова ние сме в Новия Завет. Не сме на буквата, не сме в Стария Завет. Не вършим нещата, понеже е казано, а вършим, понеже искаме да бъдем угодни на Бога, защото Той е угожда на нас. Той се грижи за мен, Той се грижи за вас. И аз се отвръщам, що радвам се да го върша, не ми налага никой нищо. Що мога да мразя Исус, никой не ми забранява. Ама Той се радва, че го обичам. Ама го обичам, не че ми казва, трябва да ме го обичам, ама го обичам, защото го обичам, нищо друго. И това е любовта. Любовта никой не може да я наложи на никого. И Бог не ни налага, Той не предлага сам. Никой не може да те наложи да се свети. Може. Тоси, никой не може да те наложи да се свети. Не, няма Бог. Никой не може да ти наложи да обичаш някого. Няма такова нещо в почето. Всичко е доброволно. Бог казва, ай, ела, ако искаш, ела. Ако искаш, не ти налага. Защото ако налага, тогава не е любов. Айде ти поставите друга пътка. Те ти създават. Я и се. Вратата е отворена, искаш влизаш, не искаш излизаш. Никой не може да ти наложи да влезеш, а никой не може да ти наложи да излезеш. Може да изгони, но това вече не е доброволно. Това е което Бог... Никой не може да ти наложи да влезеш в църквата. Никой. Ако искаш, ще влезеш. Може да те изгонят, но това е вече налагане волята на този, който не иска да има, да те има в църквата си. Църквата е отворена. Бог е отворил небесната врата и казва, елате. Искаш, влизаш. Не искаш, не влизаш. Но той казва, елате. Вънка е мрак, вънка е студено, вънка е тъмнина. Ела на светлина, ела при мен. Но той не налага. Казва, вънка зе. Избира си ти. Това е Божието Слово. Това е Божията любов. Бог не налага нищо. Бог предлага. Бог предлага себе си. Някой да го наложил да умре, за нас няма да. Никой не ме наложил да умре. И той казва, никой не ми отнема живота. Аз от себе си го дам. Имам власт да го дам, имам власт да го взема. Това получих от Отца. Свободно. Боле и заведен на Бог, на Исус Христос. Той ме обича и е дошъл да умре за мен. Ама е дошъл така, че ако аз съм бил тази грешник само на земята, той ще да умре за мен. Защото ме обича. Това е неговата любов. И ние ще си спомним за тази любов. Сега. Затова всичко това, което е вън от Словото, мнение на людите, не го приемайте. Ние всички тук твърдим, че сме кръстени със Святия Дух. И това е така, ако наистина сме кръстени. Но какво става? Духът не учи. Духът. Ти чувстваш задоволство в своя дух, че се разбрал джаз по тези думи, които Бог е казал. Виж какво нещо.
Какво да? Защо? Ами това е работа на Святия Дух. Ще изде Духа си и ще ви направя какво? Да разбирате Словото. Защо се оплаквате, че не го разбирате? Значи не се молите на Бога, не общувате с Него. Ами говорете си с Бога. Така как аз говоря с Бога. Ами така вие говорите с Бога. Ми кажете му за неща, които не приемат, че не се съгласи с Него, че върши неща, които не върши. Той няма да се обиди, той няма да ви изгони. Той ще почне да ви говори. И тогава хоча да кажа, ага, тук е така, аз съм бил така. Мисля, не съвсем нещо тук. Бог говори със своето слово. Ни вмъква вътре в нас мисли, които ми после казва, абе, какво било тук, аз не съм го разбирал. Еми, откъде идва това? От Духът, който е в нас. Ама ако общуваме с Духът, ако общуваме в молитва, ако не приемем неща, които са извън Божието Слово. Това е, което си живи в нашата земя и не само в Селеса. Приема се неща, които са извън Божието Слово и които го проповядват и много проповедници. Ама така е, вика. Е така е, понеже той си мисли така. Ама така е писано, понеже той мисли, че е така писано. А какво е писано? Това, което Бог ни казва. Да не вършим неща по задължение. Ако ги вършим по задължение, какво казва Христос? Ами езиците правят така. Ми обичаш другите, ами и те обичат другите. Но ти да обичаш, когато не те обичат. Ти да подпомагаш, когато искат да не вършиш тези неща. Ти да се съпротяваш на грехът до кръв, да устояваш Божията истина, въпреки всичко. И какво? Някога ще получиш наградата. Ами я вика, това някога ще сте. Ами някога е за нас, а за Бога е сега. Ето проблемът на човешкото мисле. Ние чакаме някога ще стане нещо. Но той е. Още не е дошъл в нашето време, но то си е в Божието време. Бог има само едно време. Сега. Няма Него бъдеще. Няма ми. Има сега. И тук някой толкова. Ама сега ви се роди в Давидов град. Ами за Бога друго време няма. Той има сега. Ама сега им е Голгота за Него. И сега Бог Отец вижда Божият агнец за хан, за моят грех и за това. Така пише в Словото. Пета глава Откровение. Там видя пред Божия престол, пред алтаря, агнето като заклано. Това е Господ Исус Христос сега. Пролива кръвта си за мен и за теб. Сега. Не е някога. Сега е пролива. И затова никак. Кръвта на Сина Му и Исус Христос ни очиства се. Те се сега пролива. Това, което Бог Отец вижда. И ако ти вярваш, че тая кръв се пролива за твоя грех, за моя грех, Бог Отец изчиства грехът. Въз основа на нас вяра, че приемаш, че Исус е пролива кръвта си за теб. Е това, което ще си спомним сега. И това, което Христос завеща на своите очи. Това правете за моя Господа. Не иска нещо друго. Иска да помним, че тази кръв е пролята за моят грех, за твоят грех. И тази кръв ми очиства от греха. Не само това. Освобождаване от наказанието. Всичко това, което е следствие на греха, е премахнат. Няма го. Ние сме влезли в Божието царство. Сега ти си сели мястото. И Бог ни подготвя за това място. Това ни подготвя. И за това, какво се оплатва. Но което ще да стане? Ти си имаш определено място. Исус се вгражда в това място. И той те обработва там. Има някои неща, които не могат да влезат в това място. Те са груби нещо, трябва да се изфърлят. Е, Господ ги изфърли. И може да не сме доволни, но той ще си постигне целта. Защото Святи Дух
работи тежни па и затова не обиждате святите. Това е молбата, която дава апостол Павел. Виж какво пише на Ефесяните. И как ще стане? Внимайте дали има такива неща във вашия живот. Защото някой... Ама как става? Ефесяни, 4 глава. И там четем последните стихове, които апостол предупреждава. И каква гнила дума да не излезе от вас. И това, на това, което е добро за назидание, за насърчение, за тези, които слушат, и не оскърбявате Святия Дух, с който сте били запечатани, всякакво огорчение, ярост, гняв, викане и хулене да се махне това. Има ли всичко това, значи Святия Дух го няма. То е огорчение. Той ни напуснал. Няма. Защото Святия Дух няма нищо общо с тези неща, които в вашите сърца. И точно това е, което трябва да прави. Това е да си не има кръгата. Бог да ни благослови. И така. И ще си спомним за страданията на нашия Господ Исус Христос. Това е, което Той иска. Да помним страданията. Не казва да помним възкресението. Ай да помним страданията. Да помним страданията. Но ако Той понесе цената, която бе платена за моят грех и за твоя грех. Каква е? Смърт. Заплатата на греха е смърт. А Божия дар е живот вечен в Христос Исус. Исус понесе заплатата за мен и за теб. А ми даде вечен живот. Това е размяната, която стана на Голготският кръст. Христос понесе смъртта за всеки един от нас, а ни даде вечен живот за всеки, който вярва. И това е, което Христос иска да помни. И така, през нощта, когато Христос бе предаден, взе хляб, благослови ръчи, рече, вземете и ящите, това е моето тяло, което за вас се дава. Аз след вечерята, те чашата, благослови рече, пийте от нея всички. Това е кръвта на Новия Завет, което се пролива за прощаване греховете на младина. И като изпяха, казва апостол, Матей, им изпяха, излязоха на Леонския хълм. И сега нека ни благодарим за брат Христов. Слава на Отца, Сина и Светия Дух, сега, винаги, во веки веков. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господа Исуса Христа. Ако по един път сочни по 7 и по 10 път ще лягат. Амин. Блажен е оня човек, който не ходи по съвете на нечестивите, и в пътя на грешните не стои, и събранието на развратителите не седи. Но волята му е в закона Господен, и в Господния закон се получава ден и нощ. Ще бъде като дърво посадено при потоци води, което дава плода си на времето си и чийто лист не вехне. Във всичко, що върши, ще благоуспява. Не така е с нечестивите, защото те са както прахът, който вятърът отвява от пътя. Защото нечестивите няма да стоят в предсъда, нито грешните в събранието на праведните. Господ познава пътя на праведните, а пътя на нечестивите ще бъде погибъл. Амин. Слава на Отца, Сина и Святия Дух, сега, винаги, во веки веков. Амин. Господи, тук сме събрани бивши, нечестиви и грешни човеци. Но чрез Твоята кръв, Господи, Ти ни освободи, очисти и искаш и да ни благословиш. Помогни ни, Господи, да не се връщам обратно в широкия път, а да следваме Тебе в тесния път. Помогни ни, дай ни сили да стоим до край и да се изпълвам винаги със сила отгоре. За Твоя слава, Господи, за наша радост, за спасение на нашите души и душите на домовете ни, Господи.
И всичко това просим и молим в името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. И като едеха Исус, взе хляб, благослови и рече: вземете, ящете, това е моето тяло. Нека благодарим за хляба. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за твоята безгрешна бащен Бог и ти пожертва своя възлюбен син заради нас. Сега ти се молим, Отче благи, благослови освети хляб, който е телото на Господ Исус Христос. И както неговото тело бе възнесено на Голготският кръст, така и ние възвисяваме този хляб и ти се молим, Отче благи, благослови и освети хляб. Амин. Благослови освети людите, които ще вземат от него. То наистина да бъде за нашето изцеление. Да, защото ти казваш словото си. В неговите рани ние си изцерихме. Благодарим ти. Благослови освети хляба. Амин. Благослови освети людите, които ще вземат. Амин. Амин. И признам с това, което Христос бе даден на земята. Разчупи рече: вземте и ясте. Това е моето тяло. Това на Господа Исус Христос, като бледат за нас, ясте с благодарност за Той Исус. Боже мой, Боже мой, защо ще ме оставил? Защо стоиш надалеч и не ми помагаш? И то внимаваш на думите, на охването ми. Боже мой, викам деня, но няма отговор и нощта, но няма отдих. Духи святи, който си възвишен между израелите хваления, на Тебе уповаваха бащите ни, уповаваха и не се посрамиха. Към Тебе извикаха и бяха избавени. На Тебе уповаваха и не се посрамиха. Аз съм червен, а не човек, укоряван от човечеството и презиран от людите. Всички, които ме гледат, ругаят ми се. А след вечерята Исус взе чашата, благослови рече: пийте от нея всички. Това е моята кръв на нова завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Нека благодарим за чашата. Отче святи и праведни, благодарим ти за тази свята кръв, която от Твоя възлюбен син на Голготският кръст. И сега ти се молим, Отче благи, благослови освети чашата. Благослови освети людите, които ще пият от нея. Тя наистина да бъде за прощаване на греховете, защото ти казваш словото си. Кръвта на Сина Му, Исус Христос, ми очиства от всеки грех. Благодарим Ти. Ти се молим, благослови освети чашата. Амин. Благослови освети людите, които ще пият от нея. Амин. И както ни удостояваш, да участваме в трапезата на Твоят възлюбен син. И ти се молим, амин, да ни удостоиш, да участваме в неговата слава. Амин. Това молим в неговото име. Амин. Амин. Брежността, когато бех предаден Христос, взе чашата, благослови рече: пийте от нея всички. Това е моята кръв на нова завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Кръвта на Господ Исус Христос, която за нас бе пролита, пийте с благодарност сърцата и душа. Много юнци ми обиколиха, силни васански бикове ме окръжиха, отвориха срещу мене устата си, като лъв, който реве и грабна. Разлях се като вода и разглобиха се всичките ми кости. Сърцето ми стана като восък. Разлях се сред вътрешни. Силата ми напусна като черек и езикът ми прилепна за челюстите. И ти си ме свел пръста на смъртта, смърта, защото кучето ми обиколиха,
тълба, но стотейци му кръжа. Прободоха ръцете ми и нозете ми. Мога да преброя всичките си кости. Хората се взират в мен и ме гледат. Но ти, Господи, да не се отдалечиш от мен. Ти, сила моя, побързай да ми помогнеш. Според многото твои благо милости, погледи на мене и не изкривай лицето си от слугата си, понеже съм в утеснение. Бърже не послуши. Приближи се при душата ми и изкупи. Изкупи ме поради неприятелите ми. Ти знаеш как ме укоряват, как ме пострамяват и ме позоряват. Пред тебе са всичките мои противници. Укор се хруши сърцето ми. И страдам. И чаках да ме пожали някой. Но нямаше никой. И утешители, но не намерих. И дадоха ми жлъчка за ядене. И в жаждата ми ме напуха с оцет. Кой е повярвал в известието ни и на кого се открила мисата Господна? Защото израсна пред Него като отрасъл и като корен от суха земя. Нямаше благообразие, нито приличие да го гледаме, нито красота да го желаем. Той бе презрян и отхвърлен от човеците. Човек на скърби и навикнал на печал. И като човек, от когото отвръщат хората лице, презрян бе и за нищо го не счетва. Той наистина понесе печалта и със скърбите не се натовари. А ние го счетахме за ударен, поразен от Бога и наскърбен. Но той биде наранен поради нашите престъпления, биде поради нашите беззакония. На него доде наказанието, докарващо нашия мир. И с неговите рани ние се изцелихме. Всички ние се заблудихме като овци. Отбихме се всеки в своя път. И Господ възложи на него беззаконието на всинца ни. Той обегнетявам но смири себе си и не отвори устата си, като агне, ходи на наклане и като овца, което пред стригачите си не издава да. Така той не отвори устата си. Чрез обвинителен съд биде кръвнат, а кой от неговият род разсъждаваше, че беше отсечен от сред земята на живите, поради престъплението на моите люди, върху които трябваше да падне дърза. И определиха гроба му между злодеите, но при смъртта му прибългата, защото не беше извършил неправда, нито имаше измама в устата. Но Господ благоволи той да бъде бит, предаде го на печала, като направиш душата му принадлежа. Ще види потомството, ще продължи дните си, и онова, което Господ ще благоспее в ръката. Праведливи служител ще оправдае мнозина чрез знамението за него. И така. Имах едно видение, искам да го кажа сега. Да. Да, видях две жени. Ето къде стоят. Едната жена беше облечена, открита, събрати като сестрата. Не е тяло, като не е. Другата беше без забратка, само с презрамки, с големото тълте и тол кръв. Само това видя. И Господ иска да каже, извини, коя да приема, тая или тая. Така, и след вечерята, Ебамис Мадея казва, изпяха хим, и излезахме на Елеонския фон. Нека ви.
Чрез кръвта на единият вечен завет е въздигнал от мъртвите великият пастир на овците, нашия Господ Исус, дано ни усъвършенства във всяко добро нещо, за да вършим Неговата воля, като действа в нас това, което е угодно чрез Него, чрез Святия Дух. Амин. Сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С четата ни. Амин. С църквата на това място. Амин. С Христовата църква по целия свят. Амин. И в нашата страна. Сега и през вековете на Амин. Амин. Мисля, че е втори, но не съм сигурен.